Джон Лескроард. Нищо друго, освен истината. Най-доброто прикритие на лъжите е самата истина, най-добрата маскировка е да излезеш гол. Уилям Конгриев. Първа част. Едно. Към края на една отвратителна сутрин Дизмас Харди взе да се стряска, че ще прекара и целия смъртно-отекчителен следобед в градския съд на втория етаж на съдебната палата в Сан-Франциско. Чакаше, и то без прекъсване, от 9 сутринта да призоват клиента му в съдебната зала. Едва ли би си избрал точно така да отпразнува 48-я си рожден ден. Ето, секретарят отново повика друг човек, а не неговия клиент. Този път един младеж, който имаше вид сякаш от 21 годишна възраст, а вероятно и 1-2 години преди това, не е спирал да пиянства. Може би все още беше пиян, определено изглеждаше махмурлия. Съдия бе Питър Ли, бивш заместник областен прокурор, с когото Харди бе в прилични отношения. Прокурор бе Ранди Хуанг. Той седеше на масата си оттатък парапета, докато защитникът шикалкавеше. Общественият защитник бе истински ветеран с 10 годишен стаж на име Дона Лонг. Отдавнашният секретар на съдия Ли, също азиатец на име Маниси, прочете обвинението, повдигнато срещу младежа, който стоеше на централния подиум и се олюляваше, и ту отваряше, ту притваряше очи. Съдията се обърна към него. Господин Рейнолдс, задържан сте вече 2 денонощия, за да се опитате да изтрезнеете, и адвокатът ви твърди, че сте успели. Така ли е? Да, ваша светлост, побърза да заяви Дона Лонг. Съдия Ли кимна търпеливо, но заговори с строг глас. Бих искал да чуя отговора от самия господин Рейнолдс, госпожо адвокат. Е, господине! Рейнолдс вдигна очи, олюля се за миг, изпусна дълбока въздишка и разтърси глава. Господин Рейнолдс, съдия Ли повиши глас, погледнете ме в очите, ако обичате. Знаете ли къде се намирате? Дона Лонг смушка клиента си с лакът. Рейнолдс сведе очи към нея, после отправи поглед към съдията и секретаря му и по-нататък, към седналия на прокурорското място Хуанг. На лицето му се изписа изумление, като осъзна, че накъдето и да се обърне, е заобиколен от азиатски физиономии. Не зная. Замълча. В Китай ли? Ала хуморът от съдебната зала, ако може така да се нарече, тревожно се смесваше с трагедията и с понякога жестоката безпристрастност на закона. 25 крайно отекчителни минути след извеждането на пияния господин Рейнолдс бе обявено за разглеждане ново дело, бе въведен нов ответник, но не този на Харди. Той започваше вече да си мисли, че собственият му клиент няма да бъде разпитан и още един цял ден ще се окаже пропилян. Това изобщо не беше рядкост. Всички роптаеха, но като че ли никой не бе в състояние да оправи нещата. Следващият обвиняем се казваше Джошуа Бондари от параграфа на Углавния кодекс, който секретарят прочете, Харди разбра, че обвинителният акт се отнася за амфетамини. Ала преди процедурата да започне, съдия Ли поиска да се увери, че тримата свидетели по веществените доказателства се намират в сградата и са готови да дадат показания. Харди отчасти дремеше, отчасти се вслушваше в пререканията между съдия Ли и прокурорите, когато задната врата до съдийската банка внезапно се отвори. При звъна на дрънчащите вериги, призраци от средновековието, той вдигна поглед, докато двама въоръжени съдебни пристави въвеждаха в залата 3 деца. Възрастта на двете момчета и момичето по всяка вероятност бе някъде от 10 до 14 години. И трите бяха слаби като клечки, зле облечени, видимо ужасени. Но обстоятелството, че те до едно са с белезници и звериги на краката, прониза залата като електрически ток. Джошуа Бондър, чието белезници бяха свалени за разглеждането на делото, изкрещя. Кучи синове! И едва не прекатури масата на защитата в опита си да се добере до хлапетата. Какво сте направили с децата ми? Харди бе виждал множество убийци да влизат в съда свободно, без всякакви предпазни съоръжения. Смяташе, че вече е видял всичко, но тази гледка го разтърси до дън душа. И не само него. И двамата съдебни пристави се бяха втурнали да възпрат господин Бондър и сега го държаха до масата на защитата. Но и самият съдия Ли бе скочил от мястото си, забравяйки за обичайното си овладяно изражение, при вида на подобно безчинство. Какво сте направили, подяволите? Ревна той на охраната. Незабавно свалете белезниците на децата. Обхвана с бърз поглед помещението и очите му се заковаха на прокурорската маса. Господин Вела, това бе заместник областният прокурор, привлякал Джошуа Бондър под съдебна отговорност,
Какво означава това? Вела също скочи на крака и запелтечи. Ваша светлост, вие самият постановихте задържането на тези деца като свидетели. Бояхме се да не избягат. Отказваха да дадат показания против баща си, той е единственият им настойник. Затова ги държахме в изправителния дом за малолетни. От колко време? Вела видимо жадуваше земята да се разтвори под краката му и да го погълне. 2 седмици, ваша светлост. Сигурно си спомняте, че... Ли не го доизслуша и отново се разкрещя. Спомням си делото, но не съм нареждал да ги оковават, за Бога. Бюрократът Вела и за това си имаше отговор. Такава е законовата процедура, ваша светлост. Когато прехвърляме задържани от затвора за малолетни и смятаме, че има опасност да избягат, слагаме им белезници. Съдия ли едва не заекна от ярост? Но погледнете тези тук, господин Вела. Те са само деца, дори не са юноши. Адвокатката на бащата, Джина Роук, реши да долее масло в огъня. Ваша светлост, трябва ли да разбирам, че тези деца са прекарали 2 седмици в затвора за малолетни? Вела измърмори, че нямало защо госпожа Роук да вдига толкова шум. Процедурата била стандартна. Обаче Роук действително се бе разтревожила, гласът и чак секваше от възмущение. Заключили сте тези невинни дечица в компанията на истински малолетни престъпници, така ли? Това ли искате да ми кажете, господин Вела? Те не са невинни. Така ли? И какво престъпление са извършили? Че отказват да дадат показания в ущърб на баща си? И за това сте ги оковали? Вела отново се опита да обясни. Съдията се разпореди. Но ли отрече да има нещо общо с това? Избухна, сочейки с ръка към прокурора, и закрещя с все сила. Наредих най-леките ограничителни условия, които да осигурят присъствието на децата в съдебната зала. Най-леките, господин Вела. Знаете ли какво означава това? Най-малкото дете се разплака и момиченцето се приближи до него да го прегърне. Тъй като охраната понечи да ги раздели, Джина Роук извика. Да не сте посмели да ги докоснете. В гласа й прозвуча молба, ваша светлост. Ли изпълни желанието й? Оставете ги на мира. За момент се възцари относителна тишина, в която Джина Роук мъкна прочувствен упрек. Ваша светлост, такива са неизбежните последици от привличане на деца при углавни дела. Трябва да се намери по-подходящ начин. Това е същинска пародия. Най-после дойде и редът на Харди. Клиентът му, 32-годишен, неотдавнашен преселник от Далас на име Джейсън Трент, който си изкарваше хляба с настилане на мокети, бе задържан по 3 обвинителни пункта за нанасяне на тежки телесни повреди и причиняване на сериозни телесни травми вследствие сбиване на паркинга на стадион Трите команди, след матч на 49-те. Според разказа на Трент, а Харди му вярваше, 3 местни младежи, възмутени от облеклото му на даласки кълбои от позорната загуба на 49-те, решили да си изкарат яда, нападайки самотния кълбой. Това, заедно с останалите решения на играчите по време на мача, се оказало злополучно хрумване за отбора на домакините. Джейсън Трент имаше черен пояс както за карате, така и за айкидо, а като юноша бил носител на златната ръкавица по бокс в родния си Форт Уърт. След като го залели с бира и го притиснали от 2 страни едновременно, а той не спирал да предупреждава нападателите си за многобройните си отбранителни умения, накрая изгубил самообладание. Краткотрайната схватка завършила, като натръшкал и 3-те момчета. А после, и това бе същинското му провинение, продължил в бесено да ги налага, мимоходом струшавайки 2 ръце, 1 ключица и 1 нос. Трябвало е да спреш, когато са паднали, беше му казал Харди. А Джейсън само бе свил рамене. Те почнаха първи. Дори и в този вид историята щяла да приключи още на място, ако една от 3-те жертви не се бе оказала сина на Ричард Рейнтри, надзорник на Сан-Франциско и политически съюзник на областния прокурор Шарън Прат. Рейнтри твърдял, че Джейсън Трент се е престарал, отвръщайки на най-безобидна добродушна шега, и самият той бил прекалил с бирата. Шарън Прат се съгласила. И заповядала да арестуват и подведат Джейсън под съдебна отговорност. Харди се обърна към съдия Ли. Ваша светлост, това е първото предполагаемо закононарушение на моя клиент. Той няма криминално досие, дори не е глобяван за неправилно паркиране. Има постоянна работа. Женен е и има 3 малки деца. Дори не би следвало да се намира в тази зала. Предполагаемите му жертви са започнали сбиването и той е бил принуден да се защитава.
Ли допусна суровото му изражение да поумекне, докато хвърляше поглед към бинтованите и гипсирани жертви на скамейката на ищците. И е свършил добра работа, нали? Харди се лови за това. Работата е там, ваша светлост, че господин Трент е бил подтикнат към тези крайни мерки от трима хулигани, които са се нахвърлили отгоре му. Може и да са се канели да го убият. Думите му извадиха от дрямката прокурора Франк Фишер, който възрази на определението хулигани. Освен това, ваша светлост, жертвите са лежали на земята в момента на нападението. По това време те не са представлявали заплаха за господин Трент. Те са причината за случилото се, ваша светлост. Все едно да хвърляш приказките си на вятъра, но Харди усещаше, че е длъжен да продължи. Намираха се в Сан-Франциско от 90-те. Крайната отговорност, за което и да било действие, рядко извървяваше целия обратен път до първоначалния му причинител. Пътюм се натрупваха прекалено много жертви, които можеха да предявят иск за причинен стрес или за потъпкани по един или друг начин човешки права. По закон Джейсън Трент бе преминал границата на обикновената самозащита. Самият Трент признаваше, че е загубил самообладание. Не се преструваше, че не го е извършил. Умишлено бе наранил тези плужеци, защото те го бяха ударили и заплашили първи. Тогава чия бе вината? Искаше да знае той. И тъй, законно или не, Харди усещаше, че заради клиента си трябва да изложи виждането си. Господин Трент не е направил нищо лошо, ваша светлост. Законът оценява самозащитата като законна защита. Тези младежи са го изплашили и са имали числено превъзходство. Чувствал е, че няма друг изход, освен да ги обезвреди, за да се измъкне. Дори и след като ги е повалили, попитали. Харди кимна. Искал е да се увери, че няма да се изправят, преди да успее да се оттегли от всякаква по-нататъчна заплаха. Изобщо не се е възползвал от някакви смъртоносни похвати, което за него не е представлявало трудност, ваша светлост. Използвал е допустими средства, за да преустанови едно злонамерено и с нищо непредизвикано нападение. Харди усети вибрация на колана си, после беззвучният сигнал на пейджера престана. Сведе поглед към него, имаше бележка от кантората му. Е, тук вече приключваше. Най-накрая. Съдията бе изслушал кратката му реч, сега щеше да определи гаранцията, да назначи дата за процеса, а след това. Но нали, видимо все още кипящ от гняв заради безцеремонното поведение на областната прокуратура, му хрумна друга мисъл. След като изслуша доводите на Харди, той изчака в залата да се възцари кратка тишина. И се обърна към прокурора. Господин Фишер, започна ли, приема ли държавата, че господин Рейнтри и останалите са нападнали ищеца господин Трент, без да са били предизвикани от друго, освен от вкусовете му в облеклото? Фишер бе неподдаващ се на определения чиновник, надхвърлил 30-те. Ако се съдеше по реакцията му, навярно за пръв път съдия го заварваше неподготвен и дори се обръщаше към него в хода на делото. Той бавно се изправи, хвърли поглед в бележника си и повторно вдигна очи към съдията. Ваша светлост, имало е размяна на реплики и обиди. Имаме свидетел, който да. Ли го прекъсна? Кой е ударил пръв? Фишер взе да рови по писалището си. Като се има предвид, че каквото и да е провокирало сбиването, завършило с. Лицето нали остана безметежно, но гласът му прозвуча рязко. Извинете, господин Фишер, зададох ви простичък въпрос. Искате ли да го повторя? Не, ваша светлост. Не е необходимо. Тогава ще бъдете ли така любезен да ми отговорите? Или въпреки всичко го повтори, господин Рейнтри и останалите ли са започнали първи? Фишер погледна Харди. Най-после трябваше да отстъпи. Да, ваша светлост. На Харди му се привидя, че очите на съдията блеснаха за миг и внезапно разбра със сигурност какво ще направи той. От него не се очакваше да постъпи така, но нали очевидно му бе дошло до гуша и не го беше грижа. Размисли още 2-3 секунди, после удари с чукчето си и сли с залата с думите. Делото е приключено. 2. Харди нямаше време да се наслади на победата си. Намисли да звънне набързо в кантората си, да разбере за какво го търсят, а после да даде тържествен обяд на Джейсън Трент в чест на рождения си ден и на освободения си клиент. Да се порадва на едно извънредно мартини попладне. Може би на 2. Но съобщението сложи край на всякакви подобни мисли. Беше обаждане, от което се ужасяват всички родители.
Администраторката Филис му каза, че Тереза Уилсън от Меривейл настоява той да се свърже с нея колкото е възможно по-скоро. Неговите деца, Ребека и Винсент, ходеха на училище в Меривейл, а Тереза Уилсън бе директор на училището. Беше четвъртък, 1:30 след обяд в средата на октомври. Децата добре ли са? Изстреля той. Преди 25 години Харди бе загубил сина си Майкъл и раната още не бе заздравяла. Никога нямаше да се затвори. Сега си губеше ума от всичко, заплашващо децата му, а сърцето му се качваше в гърлото. Те са добре. Той затвори очи и въздъхна с облегчение. Но никой не дойде да ги вземе. Франи не се ли е обадила? Не, разбира се, че не. Ето защо госпожа Уилсън го търси по телефона. Харди хвърли поглед на часовника си. Сколко е закъсняла? Осъзна, че въпросът му прозвуча нелепо. Не бе негова работа да отговаря за децата, с това се занимаваше Франи, така че не бе сигурен кога свършват часовете им. Някъде в дълбините на съзнанието му се мярна споменът, че в един ден от седмицата ги разпускат по-рано. Сигурно в четвъртък. Около час. Цял час, без дори да се обади. Франи обичаше да казва, че ако не закъсняващите хора са самотни, тя е един от най-самотните хора на Земята. Говорихте ли с Ерин? Искам да кажа, с госпожа Кокран. Тя е в списъка на близките. Това бе бабата на Ребека, която често отменяше Франи за децата. Първо на нея се обадих, господин Харди, на Ерин. Но ми отговаряше само телефонният секретар. Реших да изчакам още малко, преди да ви звъня в работата, да не би да има задръстване. Тя се подвуми. Синът ви е доста разстроен. Иска да говори с вас. Харди усети, че неговият третокласник Винсент се опитва да се държи храбро, но гласчето му звучеше пресекливо, свъдливо. Спокойно, братле, ей сега ще дойда да ви взема. Кажи и на Ребека, че всичко е наред. Няма нищо. Ама къде е мама? Не зная, Вин, но не се тревожи. Сигурно е станало някакво объркване. Или пък е закъсняла по някаква причина. И той, като сина си, се самозалъгваше. Може би Франи бе помолила някой от родителите да ги вземе, а той е забравил. Навярно ще пристигне преди мен. Но всъщност сам не си вярваше. Франи щеше да каже на децата, че вместо Ерин ще ги вземе някой друг. Имаха строго спазвано правило да се прибират у дома само с мама, татко или баба, освен ако предварително не са предупредени за някой друг. Бъди голямо момче, заръча Харди. Всичко ще бъде наред, обещавам ти. Незабавно позвани в регистратурата и разпита Филис дали е сигурна, че Франи все пак не е оставила съобщение преди обяд. Но на Филис такива не и минаваха. Следен глас му отвърна, че ако съпругата му се е обаждала, тя щяла да му предаде. Както е правила винаги. Харди отново погледна часовника си. Не бяха минали и 5 минути от разговора му с госпожа Уилсън. Несъмнено все имаше някакво простичко обяснение. Дори в тези времена на повсеместни комуникации, все пак съществуваха места без телефони или без достъп до тях. Франи можеше да е заседнала на някое подобно място и да се опитва да се свърже с него. Обади се у дома и попадна на телефонния секретар. Къде ли бе отишла? Щом не е взела децата, нещо не е наред. Ами ако е катастрофирала? Развинтеното му въображение проигра всякакви възможности на случилото се или случващото се с жена му. Нито една от тях не му допадна. След няколко минути вече бе в колата си и преодоляваше натовареното движение в центъра на града. Помъчи се да си спомни поне нещо за намеренията на Франи за деня. За нищо на света не бе в състояние да се сети за каквото и да било и дали изобщо му е споменавала нещо. Истината бе, че напоследък тя най-вероятно не бе споменавала нищо за заниманията си през деня, а и да го бе направила, той навярно не бе обърнал внимание. Все повече всеки от тях двамата водеше свой отдален живот. Съзнаваха го и признаваха, че се превръща в проблем, но плащаха дан на съществуването ден за ден и като че ли никой от двама им не бе способен да се измъкне от този омагьосен кръг. За ежедневието на жена си Харди знаеше толкова, колкото и за училищния живот на децата си, почти нищичко. Каза си, че чисто и просто така се бяха развили обстоятелствата, макар това да бе слаба утеха. Животът в семейството им се бе променил, бе станал по-традиционен. Той бе потънал до ушите в безхитростните начини за изкарване на хляба. Франи се нагърбваше с всичко, никога не отказваше, винаги бе на линия да подпомогне другите майки, нейния приятелски кръг.
А всичко това, като че ли и самото съществуване на Франи, се въртеше около децата. Харди смяташе, че така и трябва да бъде, това бе желаната от нея дейност. Той печелеше парите и помагаше във възпитанието. Такава им бе оговорката. Най-сетне от тата Гваннес задръстването започна да се придвижва към авенютата. С малко повечко късмет щеше да пристигне в Меривейл след десетина минути. Веднъж озовал се у дома с децата и след като обърна къщата за някаква бележка, Харди наистина се разтревожи. Жена му нямаше навика просто да зачезва, без всякакви обяснения. Изпрати децата в задния двор и заседна на телефона. Първо позвани на Ерин Кокран, но пак отговори телефонният секретар. После го осени прозрение и се обади на Моузес Макгайър, брата на Франи, съдържател на бар Литъл Шамрок. Навярно те е напуснала. На нейно място отдавна щях да го направя. Тя няма да изостави децата, Моузес. Да, вярно бе, прав си. Не зная къде е. Моузес помълча за миг. На твое място не бих се безпокоил, Дис. Ще си дойде. Е, звучи окуражаващо. Благодаря за съдействието. Харди затвори. Изключителна помощ от към зетьовия фланг. Докато седеше на кухненската маса и обмисляше следващото си обаждане, телефонът иззвъня и той грабна слушалката. Наистина ли се тревожиш? Доста. И действително не знаеш къде е. Не бе, поднасям те. Всъщност ето я тук, до мен. Просто си рекохме, че ще е забавно да ти звъннем и да ти съобщим, че е изчезнала, та да видим как ще реагираш. Гласът на Моузес зазвуча сериозно. Кога говори за последен път с нея? Днес сутринта. Да не сте се сдърпали нещо? Не сме. Линията чак забръмча от тишина. После се чу. На твое място щях да питам Ерин. Вече звънях. Няма я вкъщи. Може да са отишли някъде заедно и да са се забавили. Може, съгласи се Харди. Не искаше да притесни брат и още повече. Моузес бе отгледал Франи. Често повтаряше, че от десетте неща, които са най-важни за него, Франи е на първо място. Или с Ерин, или с някоя от приятелките си. Обаче не ти е казала. Тъкмо там бе работата, разбира се, но Харди омаловажи това обстоятелство. Възможно е Филис да е пропуснала обаждането. Непрекъснато се случва, излага той. Ще позвъня на Сюзен. Моузес имаше предвид жена си. Може пък тя да знае нещо. Добре. Харди погледна часовника си. 3:50. Сигурно ще си дойде всеки момент. Ще ти се обадя. 45 минути по-късно телефонът бе звънял на два пъти, но все не беше Франи. Първо се обади Сюзен, за да се увери, че Моузес е изтълкувал правилно думите на Харди. Франи наистина ли е изчезнала? Харди не искал да казва това, все още не. Просто все още не си е дошла у дома. Щял да звънне на Сюзен, щом научи нещо. Второто обаждане бе от Ерин Кокран, прибрала се след дълга почивка, която тя и съпругът и Ед прекарали сред лозята на Напа. Не, не била говорила с Франи от седмица. От обаждането на госпожа Уилсън на телефонния секретар разбрала, че Франи не е взела децата, а после изслушала и съобщението на Харди. Какво става? Франи прибрала ли се вече? Макар тя да се помъчи да не проличи, тревогата в гласа й бе явна. Вече били минали 2 часа, откак Франи е трябвало да прибере децата от училище, и нима Харди изобщо не се е чувал с нея? Има ли нужда от помощта и вкъщи? Можела веднага да дойде. Харди призна, че това май е добра идея. Бе отлагал следващия телефонен разговор колкото се може по-дълго, но сега, в 4:30, при тези 2 деца с зачервени очи, вяло човъркащи грахамен и бисквити с мляко, Харди набра номера, който знаеше наизуст. Глицки. Отдел убийства. Лейтенант Ейб Глицки, шеф на отдел убийства в Сан-Франциско, бе най-добрият му приятел. Тъй като бе част от правната наказателна система, Глицки можеше да заобиколи доста от бюрократичните пречки. Ейб, ди се на телефона. Думите дотолкова се отличаваха от обичайните им нецензурни или иронични поздрави, че Глицки застана на штрек. Какво има? Харди помоли Ейб да изчака един миг. После стана с преносимия телефон в ръка, каза на Ребека и Винсент, че има разговор с Чичо Ейб, само за възрастни, и отива в дневната, за да поприказват насаме. Връща се веднага, а те да продължават с закуската си. Франи от 3 часа е в неизвестност, прошепна той от към лицевата страна на къщата. Огледа улицата. Нямаше я. 3 часа.
Мислех дали ти не можеш да провериш. Нехайният тон на Харди не успя да скрие каквото и да било от Глицки. Схвана какво разбира приятелят му под проверка, катастрофи, приети в болниците или най-лошото, някоя неотдавна починала неидентифицирана жена. 3 часа, повтори Глицки. Харди погледна часовника си и неохотно произнесе. Навярно малко повече. Глицки загря. Веднага се захващам, отговори той. Харди затвори и чу как Винсент изпищя в кухнята. Кокранови, големият и Ерин, бяха родители на първия съпруг на Франи, Ед, който бе и роден баща на Ребека. Синът им бе починал отдавна, но Ед и Ерин все така безумно трепереха над внучката си и брати Винсент. Обичаха Франи и съпруга й. Харди и жена му, чието родители бяха умрели, ги смятаха за част от семейството си. След като получиха вестта за изчезването на Франи, те пристигнаха в дома им. Под ръководството на Ерин децата си пишеха домашните на кухненската маса, така тя се опитваше да отвлича вниманието им. Харди и Ед разменяха по някоя дума, поглеждайки към телефона, и чакаха. Харди се озова до апарата, още преди първият звън да е секнал. Обаждаше се Ейб Глицки, този път с служебния си тон. Върна ли се вече? Харди му отвърна, че не е, и издържа кратката пауза. Е, хубаво. Добрата новина е, че никъде няма умрели. Проверих в Аламеда, Марин, Санта Клара. Имаше предвид околностите на Сан-Франциско, скучен ден в прерията. Няколко незначителни чуквания с коли. Не са постъпвали доклади за сериозни произшествия. А в града изобщо няма нищо. Харди изпусна дълбока въздишка. А сега какво? Не зная. Чакаме. Тя ще. Млъкна. Глицки, изгубил собствената си съпруга, починала от рак преди няколко години, не бе от хората, които подклаждат празни надежди. Субарото ли кара? Така мисля. Ако е с кола. Дай ми номера да го пусна на диспетчерите да разширят обсега на издирването. Добре. Харди ненавиждаше този израз обсег на издирването. Случаят се превръщаше в официален. В действителен. Ставаше трудно да го отрича, дори и пред себе си. Къде е жена му? 3. Същата сутрин Скот Рандъл домакинстваше на неофициална беседа с неколци на начинаещи прависти в миниатюрния си кабинет на третия етаж на съдебната палата. Дори и най-пламенните му почитатели сред въпросните служители биха признали, че Скот е едва ли не идеалното олицетворение на елегантно облечената, присъща на потомците на хората звезда на хака на надменност. Но никой от тях не смяташе това за отрицателно качество. Всъщност, тази черта бе позволила на едва 33-годишния Скот да се издигне до обвинител по убийствата в състава на областната прокуратура, пост, до който всички те се домогваха. Звезда герой от известни комикси. Б. П. Р. Тази сутрин Скот си бе набелязал тема и се бе развихрил. Я чуйте, заговори той на новаците, пред вас стои човек, постигнал присъди за първите си 3 дела за убийства, а няма нужда да ви казвам колко трудно е това в нашето милозливо градче. Скот Рандъл не се отличаваше с лъжлива скромност. Но знаете ли какво допринесоха тези 3 присъди за кариерата ми? И какво ще сторят подобни дела за вашата? Въпросът бе реторичен и той продължи стремглаво, нула, кръгло нищо, но да звезда. И знаете ли защо? Защото никой не го е грижа за хората, замесени в тях. Вижте, вдигна пръст. Първо, банда рокери се скарва заради едно от мацетата си. Второ, още един пръст, пласьор на наркотици, убит от наркоман, когато се опитал да измами. Трето, скитник наръгал друг скитник, който му задигнал количката за стоки. Читателите не си падат по подобни истории, повярвайте ми. Звезда нищо изп. Б. П. Р. Един от младежите се обади. И какво правите тогава? Ще ви отговоря с един пример. Сигурно всички сте подочули нещо за убийството на Бри Бомонт. Той се пресегна за една кафява папка най-отгоре на бюрото си, извади от нея няколко големи гланцирани фотографии и ги вдигна. Вляво, веществено доказателство номер 1, Скот строго се придържаше към професионалния език, дори в частни разговори, е снимка на покойната. Бри Бомонт, красавица, участник в доходния нефтен бизнес. Освен това омъжена, с 2 деца й. Той замълча, за да подсили ефекта, според слуховете има връзка с Дейман Кери. Бяха крили този кос от медиите и Скот се наслади на реакцията. Вероятният ни бъдещ губернатор, точно така. Скот вдигна снимката в дясната си ръка.
Веществено доказателство номер 2 е тялото на Бри Бомонт, намерено във вътрешната градина под нейния надстроен на покрива апартамент, където се е озовало след продължително падане. Както сте прочели във вестниците, в косите над челото на Бри са открити парчета от стъклена чаша. Не намериха стъкло нито наоколо, нито в жилището й. Така че някой я е цапардосал по главата и я е хвърлил отгоре. Била е бременна от месец и половина. Скот вдигна едната си вежда. Беше привлякал вниманието им. Ето това е случай за добра атестация, трамплин за успешна кариера. Не бива да изпускате такива дела, а почнат ли да ви се изплъзват, трябва да проявите инициативност. Предишният младеж се обади повторно. Как така да се изплъзват? От тогава минаха 3 седмици, а нашите приятели в полицейското управление още нямат заподозрян. Минали толкова време, шансовете сочат, че никога няма и да имат. Ето как. Една от правистките се намеси. Но те сигурно търсят. Не е ли просто въпрос на време? Скот се съгласи, че понякога е така. Но по този случай първият инспектор Карл Грифин работеше сам и загина от куршум, очевидно без всякаква връзка с това разследване, само няколко дни след убийството на Бри. Новите момчета Батавия и Колман не са открили нищо, но това като че ли не ги притеснява. А докато те не ни представят за подозрян, ние стоим без работа. Скот ги остави за известно време да смелят фактите. И тъй, ако сте на мое място и искате този случай, имам предвид наистина да го искате, какво ще направите? Правистите бяха дошли при него, точно за да поглъщат жадно подобни сведения. Ще ви кажа какво направих аз. Отидох при госпожа Прат, областния прокурор на Сан-Франциско Шарен Прат, и казах, обещах и, че ако ми отпусне мой собствен следовател, ще представя случая пред разширения състав от съдебни заседатели за предявяване на обвинение. Младата жена се обади отново. Как? Скот ги озари с усмивка. Радвам се, че ми зададохте този въпрос, Кимбърли. А ето и отговора. Разширеният състав от съдебни заседатели е ваш приятел. Знаете как работят съдебните заседатели в него. В залата не се допускат адвокати на защитата, нито съдия. Представяте случая на 20 обикновени граждани и показвате изключителна загриженост за спазване на законността. Ако имате поне малко мозък, си получавате обвинението. Но ако полицията няма заподозрян, кого викате като свидетел? Запита Кимбърли. Всеки, за когото се сетя, включително Кери, ръководителят на кампанията Мал Валънс, Джим Пирс, вице-президента на Калак Ойл, някогашния наставник на Бри. Освен това проучвам личните и връзки. И помнете, че каквито и да са мотивите, убийството обикновено е лична работа. И тъй, призовавам съпруга на Бри, приятелите на Рони, приятелите на приятелите му, преподавателите й, колегите, хората от лабораторията й. Обзалагам се, че все някъде ще налучкам пробив. Значи това е търсене на доказателства, отбеляза първият младеж. Но на нас винаги са ни повтаряли, че не бива да. Скот го прекъсна безцеремонно. Забравете простотиите, на които са ви учили в правния факултет. Пред вас е истинският живот в цялото си превъзходство. Има правници, които печелят пред разширения състав, те правят кариера. Всички останали свършват сред купчини хартия и едва свързват двата края. Изборът е ваш. И тъй, аз ще се заема с убийството на Бри Бомонт и името ми ще загърми. Разширеният състав от съдебни заседатели ще ми стане ракетоносител. Ще го яхна и няма да ловя затворници. Очите на Скот заблестяха. Другата седмица по същото време, помнете ми думата, това дело ще излезе начело. И той мое. Скот бе връчил призовката на свидетелката си, някоя си госпожа Франи Харди, в дома и предишния петък. В призовката се казваше тя да позвани, ако указаното време за полагане на свидетелски показания и създава неприятности или затруднения. Случеше ли се така, Скот щеше да промени часа, вече го бе направил за няколко свидетели. Ако госпожа Харди бе позвонила, той щеше да й каже колко отдавна я чака да заеме свидетелското място и какви въпроси смята да й зададе. Скот не разполагаше с сведения свидетелката да е познавала Бри Бомонт. Получи името и от Рон, съпруга на Бри, който твърдеше, че двамата с госпожа Харди пили заедно кафе през предобеда, когато умряла Бри. Така че тя се превръщаше в главното алиби на Рон и следователно Скот искаше да разговаря с нея. Но нямаше да превръща разговора им в инквизиторски разпит. Франи Харди не бе заподозряна.
Ако му се бе обадила, за да обсъди каквото и да било с него, той щеше да я успокои. Но тя не се обади. Така че днес сутринта, когато госпожа Харди пристигна с закъснение в помещението на разширения състав на съдебните заседатели, 10 минути след началото на заседанието, започнало в 9:30, Скот вече бе започнал разпита на Джеймс Пирс, първи вице-президент и завеждащ връзките с обществеността на Калако. Той бе работил в тясно сътрудничество с Бри, преди тя да напусне компанията, и я познаваше още откакто я бяха наели в Калако. Скот смяташе, че ако е имала някакви зловещи тайни, Пирс щеше да знае къде се крият те. По ирония на съдбата първоначално Скот възнамеряваше да изслуша госпожа Харди преди Пирс, сметнал, че нейният разпит ще бъде доста по-кратък от неговия, не му се искаше да я бави цял ден. Но тъй като тя не пристигна на време, а Пирс вече бе там, толкова по-зле за нея, сама си го изпроси. Така че сега Скот щеше да остави госпожа Харди да се поизпоти. Не, бе и казал той през почивката между показанията на Пирс, не знаел кога ще й дойде редът. Не, не можело да дойде друг път. Приведе любимия си израз, това не било светска забава, а разследване на убийство. Наясно съм с разследванията на убийства, каза му тя. И моят съпруг е адвокат. Тогава разбирате колко е сериозно. Госпожа Харди не изглеждаше убедена. Наясно съм колко сериозно се отнасяте всички вие към тези неща, уточни тя меко. Вижте, господин Рандъл, просто се опитвам да изясня колко ще продължи. Трябва да прибера децата от училище. Ако не успея да си тръгна преди един, ще ми се наложи да позвъня по телефона. Това е нелош изход, отговори и той с преднамерена двусмисленост. Значи не изглежда прекалено сериозно, така ли? Е, ще види тя. Нещата се развиха така, че нейният ред дойде точно преди пладне. Тъкмо бе решила да се обади по телефона, и Скот я призова да даде показания. Тя сметна, че едва ли ще трае дълго. Разполагаше с достатъчно време. Нямаше нужда да звъни. След като положи клетва, че ще казва истината, цялата истина и нищо друго, освен истината, Скот я накара да удостовери самоличността си и незабавно започна по същество. Госпожо Харди, познавахте ли починалата Бри Бомонт? Не. Никога не съм я виждала. Но се познавахте с съпруга Ирон, нали? Точно така. Госпожа Харди седеше на маса отпред, с лице към 20-те съдебни заседатели. Вдигна поглед към тях и обясни. Рон се грижи по цял ден за децата, така че се виждахме най-вече в училище и по други детски мероприятия. И от кога го познавате? Не си спомням точно. 2-3 години. И пак се обърна към заседателите. Той е нещо като неплатена майка. Все го подкачахме за това. Ние. Останалите майки от училището. Скот само опипваше почвата, разпитвайки за каквото дойде. Тук, пред разширения състав, въпросът за уместността не стоеше на първо място. Той показваше ли негодование срещу тази роля? Какво имате предвид? Имам предвид да играе ролята на господин мама. Да е споменавал, че се чувства засегнат, задето жена му работи, а той не. Госпожа Харди се замисли за миг над въпроса. Не, не смятам, че това го притесняваше. А вие приемахте ли го за странно? Кое? Че се грижи за децата или, че не негодува срещу това? Знам ли? И двете. Тя отново се замисли. Не повече от всички останали. Госпожа Харди озари заседателите с усмивка. Според мен нашите любими мълчугани понякога на всички ни идват до гуша. А после пак се обърна към Скот, този път по-сериозно, но що се отнася до Рон, на него като че ли му допадаше. Жена му си гледаше нейната работа, а той своята. Рон е добър баща. Тя изкарваше парите, а той не. Така е, господин Рандъл. През 90-те се случват такива неща. И това не го тормозеше. Да бъде съпруг и да не печели никакви пари. Точно това казах току-що. Като че ли не се притесняваше. В гласа й прозвуча остра нотка, не разбирам на къде биете. Опитвам се да изясня кой е убил госпожа Бомонт. Е, не Рон. Двамата бяхме заедно, когато тя е загинала. Пиехме кафе в Старбъкс на 28-а Егири, близо до училище Меривейл. Последното, изглежда, и напомни нещо и тя вдигна очи към стенния часовник, присви устни. Скот Рандъл продължи непреклонно. И как се стигна до там? До къде? Да пиете кафе. Изобщо не разбирам въпроса ви.
Просто решихме да пием по чаша кафе. В това няма нищо престъпно. Не съм казал подобно нещо. Е, стори ми се, че го намеквате. Срещнахме се в училище, където оставихме децата, и Рон каза, че му се пие кафе, а аз отвърнах, че ми звучи примамливо. Така че отидохме заедно. Тя отново погледна към стенния часовник. Вижте, извинете ме, но нали вече привършваме? Скоро ще трябва да прибирам децата. Когато приключим, отвърна Скот. След като приключим. Скот не се имаше за жесток човек, но женските сълзи на свидетелската скамейка бяха почти толкова без значение, колкото температурата или осветлението в залата. Понякога се налага да имаш работа с тях и толкова. Но така или иначе, у теб те не предизвикват каквито и да било чувства. Франи Харди, разплакана на свидетелското място, ни най-малко не размекна сърцето му. Честно казано, тя бе много симпатична, облечена с вкус, с поразителни зелени очи и ярко-червена коса, и ако се бе озовал с нея където и да било другаде, а не в съдебната зала, навярно щяха да му хрумнат други мисли. Но не и в този миг. Сама си бе навлякла неприятностите и сега си плащаше. Тя не хлипаше. Скот бе убеден, че сълзите й се отят. Все едно му беше. Длъжен сте да ми позволите да се обадя по телефона. Не, госпожо. Тук ще стоите. Казахте ми, че по това време ще сме свършили. Скот вдигна рамене. Казах ви, че може би ще сме приключили. Не беше невъзможно. Смятах, че ще свършим, но вие отказвате да отговаряте на въпросите ми. Това забавя процедурата. Преди половин час вече трябваше да е на път, за да прибере децата си. Бе прекарала 2 часа на свидетелската скамейка. Нека повторим още веднъж, моля. Няма да кажа нищо, докато не ме пуснете да се обадя по телефона. Това се превръщаше в решителна битка на волята, а Скот имаше надмощие. В тази зала той определяше правилата и госпожа Харди трябваше да играе по тях. Скот отдавна бе изоставил непринудения подход. Стоеше в единия край на масата, та да е в състояние да гледа ту госпожа Харди, ту заседателите. Госпожо Харди, поставяте ме в неловко положение. Както стоят нещата в момента, ако не отговорите на въпросите ми, ще съм принуден да се обърна към някой от районните съдии и да изискам издаването на призовка за неуважение към съда. Като нищо ще отидете в затвора, разбирате ли? Ако се случи така, ако се стигне до там, тогава ще трябва да се обадите на адвоката си. Но няма да ви пусна от тук, докато давате свидетелски показания. Ако ми сътрудничите, ще свършим за 10 минути, но иначе може да ни отнеме целия следобед. А сега, притисна я Скот, да опитаме още веднъж. Според показанията вие сте знаела, Рон Бомонд ви е признал, че отношенията с жена му са в трудна фаза, така ли е? Да, така ми каза. А обясни ли ви естеството на тези трудности? До някъде. Загатва ли ви е господин Бомонд с нещо, че е нещастен или ядосен на госпожа Бомонд? Франи поклати глава. Не, не бих казала. Но всъщност нямам представа какво е изпитвал. Не разговаряхме за отношенията им. Но все пак ви е споменал, че има проблеми? Да, нещо такова. Скот Рандъл обърна няколко страници в жълтия си служебен бележник. Погледна към заседателите, а после отново към свидетелката. Госпожо Харди, намирате ли господин Бомонд за привлекателен? Тя стисна устни. Никога не съм мислила по този въпрос. Скот открито даде израз на недоверието си пред съдебните заседатели. Никога не сте мислили, значи? Очевидно сте имали взаимоотношения с него, близки при това, нали? И не сте забелязали дали е привлекателен, или не? Възможно е да съм обърнала внимание, но не съм мислила за това. Бяхме просто приятели. И все пак е избрал вас и само вас да сподели семейните си проблеми. Нямам представа. Възможно е да е споделял и с други хора. Не зная дали е казал единствено на мен. Имахте ли любовна връзка, госпожо Харди? За това ли става дума? Франи Харди силно прехапа долната си устна. Произнесе неразбрано. Вече ви казах, че бяхме просто приятели. Скот Рандъл запази самообладание. Така е, точно така ми казахте. Но между приятели често възникват любовни връзки. Да не би съпругата му да е научила за вас двамата? Щеше да ви създава неприятности, така ли? Няма да ви удостоя с отговор. Е, най-добре е да удостоите поне един въпрос с отговор, и то по-бързичко. Хлътнали сте из двата крака, не съзнавате ли?
Фран и уморено поклащаше глава. Как се стигна до тук толкова бързо? Затвори очи и се насили гласът и да звучи спокойно, смислено. Вижте, господин Рандъл, какво искате да ви кажа? Закъснявам да си прибера децата от училище, ето за какво мисля. Нямам никаква любовна връзка с Рон Бомонт и никога не съм имала. Никога не съм виждала жена му. Не смятам, че проблемите във взаимоотношенията им са довели до нейната смърт. Нека се спрем на това, госпожо Харди. Признахте, че е имало проблеми. Просто ни кажете какви са билите. Франи нямаше представа, но Скот Рандъл и заседателите вече бяха чули Рон Бомонт да казва, че двамата с Бри се разбирали прекрасно, че нямали проблеми помежду си. Скот сметна, че моментът е подходящ да го спомене пред Франи. Тя седеше неподвижна, с безизразно лице. Госпожо Харди. Обещах му, че ще си остане между нас, че няма да кажа на никого. Дадох му дума. Скот подуши благоприятна възможност. Госпожо Харди, нека бъдем реалисти. Никой вече не вярва в светостта на обещанията. Този факт може да се окаже съдбовен в едно разследване за убийство. Сигурна ли сте, че не сте споменавали за думите на господин Бомонт пред съпруга или пред приятелките си? Тя се взираше в него, мъчейки се да сподави яда си. В очите й отново напираха сълзи. Една се изтърколи от дясното й око. Обещах, повтори тя. Дадох му дума. Скот извърна поглед към заседателите. Изчака един миг и въздъхна. Така да бъде, госпожо Харди, каза той. Не ми оставяте друг избор. Към 4:30 районният съдия Мариан Брон вече бе уморена от тежкия си ден като председател на състав по необикновено потискащ процес за убийство. Членове на един цигански род убедили няколко заможни възрастни граждани, че са им приятели. Принудили ги да им припишат имотите си и ги отровили с вълшебната сол, с напръстниче звезда. Вълшебната сол предизвикала гръмки смехове, подсъдимите се кискали, докато я наръсвали. Мариан Брон бе свикнала с хора, извършили гнусни престъпления, но изнесеният факт я вбеси. Звезда вълнест, напръстник, силно отровно растение. Б. П. Р. Днешният ден бе особено отчаиващ, защото десетина и повече доста яки на вид роднини на подсъдимите бяха показали мускули, появявайки се в съдебната зала тъкмо на време, за да сплашат главната свидетелка на щата, също член на рода, която не устояла на огризенията на съвестта си и на която бяха обещали имунитет срещу съдебно преследване в замяна на свидетелските и показания. Но главорезите в залата успяха да й въздействат, жената внезапно забрави да е свидетелствала, че който и да било от обвиняемите е ръсил сол където и да било. Сега вече бе възможно безжалостните убийци да се озоват на свобода. Когато съдебният пристав дойде в кабинета и да съобщи, че Скот Рандъл иска призовка за обида в края на един и без друго отвратителен ден, тя грабна съдийската си тога и бълвайки огън и жупил, раздразнено закрачи по коридора към залата на разширения състав от съдебни заседатели. Не, госпожо. Както вече ви е обяснил господин Рандъл, нямате друг избор, освен ако не се позовете на петата поправка. Но вие ми казахте, че свидетелските ви показания няма да ви навредят, така че тази възможност се изключва. Трябва да му кажете какво знаете. Франи Харди поклати глава. Цялата тази история траеше толкова дълго, че търпението й бе на изчерпване. Не мога да повярвам, че това се случва в Съединените щати. Погледът й се плъзна по лицата на съдебните заседатели, после по Скот Рандъл и накрая се спря върху Мариан Брон. Какво ви става бе, хора? Не ви ли е срам? Не водите ли поне някакъв истински живот? Не съм направила нищо лошо. Речите в тази насока се оказаха тактическа грешка. Съдия Брон нямаше намерение да оставя някаква си нищо и никаква свидетелка да поставя под въпрос реалността на живота и работата й. И рязко отсече. Преди всичко в тази зала ще се обръщате към мен с ваша светлост. Второ, що се отнася до правенето на нещо лошо, вие отказвате да сътрудничите на разследване за убийство. Харесва ли ви или не, но това е престъпление. А сега за последен път, млада госпожо, или отговаряте на въпроса, или отивате в затвора. Не съм ви млада госпожа. И след кратко мълчание, госпожо. Брон удари по масата. Добре тогава, ще заповядам да ви задържат в областния затвор, докато не решите да отговаряте на въпросите на господин Рандъл. Съдия Брон се извърна на страна, пристав. Но в този миг Фран изскочи на крака и викна високо с зачервено лице. Обвинявате ме в неуважение към съда ли?
Аз ви обвинявам в неуважение. Господ дай на помощ на съдебната система, ако я ръководят кретени като вас. Брон обърна стоманения си поглед към нея. Току-що получихте 4 дни, преди още тези съдебни заседатели да са започнали истински работата си. Ако ви се иска още затвор, млада госпожо, продължавайте да говорите. Приставът. Охраната пристъпи напред. 4. Харди се чу с Франи в 6:20 и взе половинчасовото разстояние до съдебната палата в центъра за 17 минути. Пътем спря, защото, както кипеше от гняв вече доста време, не бе помислил да позвани на Ейб Глицки в колата му и да разбере дали той не би могъл да стори някакво чудо. Областният затвор и съдебната палата се намираха един до друг. Може би Глицки щеше да задвижи нещата. Но лейтенантът го чакаше от към задния вход на палатата, пред вратата на затвора. И не си бе надянал щастливата физиономия. Харди се приближи почти тичешком, пориза, без пълто, схванал, още преди да попита. Още ли е вътре? Наистина ли е там? Макар и за миг да не се бе усъмнил в това. Едва ли бе забавна шега, която Франи му е спретнала за рождения ден. Аха. Почти без да забавя крачка, Харди изруга и се насочи към входа на затвора. Глицки се пресегна и го хвана за рукава да го спре. Ей! Остави ме да вляза, Ейб. Ще я измъкна оттам. Само с съдия, а ти не си такъв. Аз не можах. Щом Глицки пусна рукава му, Харди застина на място, втренчен в здрача. Вечерта бе ветровита и студена. Юристът у него съзнаваше, че приятелят му има право. Не бе въпрос да събере цялото си упорство. Трябваше да намерят съдия, дежурния през нощта магистрат, изобщо някого. За да улеснят нощните гаранции и другите късни дела, съдиите на ротационен принцип поемаха правораздавателните си задължения, та всяка вечер да има по един съдия на повикване. Докато още изричаше къде е Брон. Харди отново закрачи, този път към палатата, а Глицки го следваше по петите. Но макар да минаха без затруднения по край нощната охрана и да влязоха в зданието, след като се изкачиха на втория етаж, не успяха да проникнат в съдийските кабинети, разположени след съдебните зали. Харди удреше по всички врати в коридора. Никакъв отговор. Някаква чиновничка, останала да работи докъсно в една от стаите, отвори вратата на помещението си и подаде глава. Там е затворено. Всички си отидоха. Харди срита вратата и звукът отекна в стените. А после най-неочаквано, тъкмо се извръщаха да слязат по стълбите, вратата се отвори. Какъв е този шум, подяволите? Лио Чоморо не бе сред най-любимите съдии на Харди, макар в момента да се зарадва, че го вижда. Ала изглежда чувството не бе взаимно, Чоморо се навъси. После, забелязал Глицки, той кимна по-сърдечно. Добър вечер, лейтенанте. Какво става тук? Глицки изложи проблема с няколко думи. Нуждаеха се от съдия, който да анулира обвинението в неуважение към съда и да пусне съпругата на Харди от затвора. Съпругата ви ли? Да, ваша светлост. Станала е някаква бъркотия. Чоморо се намръщи още повече. Какво е правила тук? Тя нали не е адвокат? Не. Призовал я е разширеният състав от съдебни заседатели и докато се усети, се е озовала в затвора. Стори им се, че Чоморо се канеше да зададе още въпроси, но щом чу вълшебните думички разширен състав от съдебни заседатели, осъзна, че на никого не е позволено да обсъжда, което и да било действие на заседателите. Вече му бяха казали, че обвинението е за оскърбление, но все пак можеше да се занимае с това. Кой е издал разпореждането? Попита предпазливо. Мариан Брон, отвърна Глицки. Чоморо направи гримаса и без да обещава нищо, поразпита за още подробности, а накрая каза, че ще звънне на Брон, за да получи някои отговори, ако е възможно. Но им каза да не се надяват кой знае колко, забранени бяха всякакви сведения за работата на разширения състав от съдебни заседатели. Ако искат, нека почакат. Глицки остана при съдията, но Харди реши, че трябва да види Франи. Бе посещавал затвора десетки пъти и познаваше установения ред, така че само след минути чакаше жена си в стаята за посещение на адвокатите. Всъщност не бе подготвен както трябва за срещата. Смяташе за важно да си представи влизането на своите клиенти в това помещение. Често ги виждаше за пръв път в оранжев затворнически комбинезон и почти винаги се стъписваше при вида на свой познат от цивилния живот, облечен за дрънголника.
В този случай първото впечатление бе повече от порядъка на физически шок. Франи, винаги толкова хубава, определено изглеждаше измъчена. На учрежденското осветление в помещението страните й бяха като на привидение, с избелелия, повехнал жълтеникаво сив цвят на престояло тесто. Прекрасната и червена коса вече бе изгубила блясъка и бухналостта си и висеше раздърпана и обезформена. Един поглед бе достатъчен да ги сближи отново и те прекосиха стаята един към друг, кажи речи, хвърляйки се в обятията си. Тя се притисна към него, заровила лице на гърдите му и не спираше да повтаря. Слава Богу, слава Богу! Той я придържаше. Най-накрая, сплели ръце върху масата, те започнаха да говорят по същество и Франи се опита да му обясни за призовката и защо не му бе казала. За мен тя не означаваше нищо, ето защо. Харди поклати глава. Разговорът поемаше в неподходяща посока. Не, каза той, означавало е нещо, Франи. Ако не беше така, щеше да ми кажеш за нея. Щеше да ми кажеш, днес получих призовка да дам показания пред разширен състав от съдебни заседатели. Чудно за какво ли става дума? А вместо това си го запазила в тайна. Тя мълчеше и хапеше долната си устна. След малко Харди и напомни за себе си. Франи. Добре, съгласи се тя. Кое е добре? Издърпа ръцете си от неговите и ги скръсти пред гърдите си. На кръстоса на разпит ли ме подлагаш? Струва ми се, че за днес ми стига. Харди прекрасно владееше гласа си. Не, нищо подобно. Снижи го до шепот. Просто не зная защо си тук. Объркан съм. Не съм наясно какво става. Искаш ли да ми помогнеш? На твоя страна съм. Тя затвори очи и въздъхна. Добре, кимна и отново се пресегна за ръката му. Зная, че трябваше да ти кажа. В смисъл, че едва сега го осъзнавам. Просто напоследък твоят и моят живот текат по-отделно. Изглежда не ми се е искало да ме разбереш криво, ако те занимавам с цялата тази работа. С коя работа? Тя срещна погледа му и дълго мълча, преди да отговори. С Рон. Рон, повтори Харди, а гласът му неволно прозвуча рязко. Струва ми се, че не познаваме никакъв Рон. Рон Бомонт, отговори Франи. Таткото на Макси Касандра. Харди познаваше до някъде децата от гостуванията им при неговите, от преспиванията им от тях. По-голямото, Касандра, бе една от най-добрите приятелки на Ребека, навярно дори най-добрата, макар да не бе съвсем сигурен. Харди имаше някаква смътна представа, бегал спомен за обаятелно, жизнено хлапе, макар детските работи, както ги наричаше, да бяха оттласнати или прокудени от челното място в живота му. Таткото на Макси Касандра, повтори той с безизразен глас. Рон. Франи го погледна и той долови безнадеждност, едва ли не отчаяние в изражението й. А може би и тревожен намек за предизвикателство. Той ми е приятел. Каквито са жените в живота ти. Това бе слабото му място. Харди често обядваше, а понякога и вечеряше с други жени, колежки, с които работеше, с които се разбираше добре. Дори от време на време избившата си съпруга Джейн. В края на краищата той и Франи наложиха мораториум по въпроса какви са те, тези всевъзможни лични и професионални връзки. Просто до една бяха приятелки. Така си и остана. Но Харди откри, че положението се е променило и това не му отърва. Внезапно му се прииска да се отдалечи от онова, което, изглежда, щеше да чуе. Прекоси стаята, стигна до вратата и застана до армираното стъкло, гледащо към коридора на затвора. Най-после се извърна. Добре, да оставим този въпрос, щом така искаш. Но трябва да ти напомня, че в дъното на всичко това стоиш самата ти. За Рон Бомонт чух едва преди 2 минути, а ти си в затвора заради някаква призовка, която свързва двама ви в едно. Смятам, че известно любопитство от моя страна е напълно в реда на нещата. Жена му е убита. Той е заподозрян. Харди замръзна на мястото си до вратата. И разширеният състав е решил, че трябва да разпита теб за него. Тя вдигна рамене. Бях с него, пихме кафе, добави тя бързо, сутринта, когато е умряла. На обществено място. Той изчакваше. И искаха да проверят дали моето алиби съвпада с неговото. Харди все още се опитваше да проумее какво се крие зад думите й. Говорила ли си някога с полицията за това, преди днес? Не. Нищо не разбираше. Ако Франи имаше алиби за един от главните заподозрени в убийство, беше в реда на нещата полицията да я разпита, ако не за друго, то поне за да впише показанията й в протокола.
Да не забрави да попита Ейб защо не са го направили, стига Ейб да знае. И стига да отговаря на истината. Но за сега все още е тук. Добре. И тъй, ти получи призовка, за която не си ми казала. Смятах, че ще трае само няколко минути преди обяд, Дизмъс. Нямаше нужда да те безпокоя заради това. Харди не искаше отново да се отклоняват в тази посока. Щеше му се да си изясни редица други факти. Щом се приберат у дома и се махнат от тук, нещата щяха да изглеждат другояче. Щяха да са в състояние да разговарят, докато стигнат до някакъв извод. Тук, в затвора, времето ги притискаше. Така да е. И тъй, доколкото схващам, ти си потвърдила алибито на Рон. Да. А после? Ами този прокурор. Познаваш ли някой си Скот Рандъл? Харди поклати глава. Чувал съм името му. Той ли те вкара тук? Тя кимна. Попитаме дали Рон е споменавал за някакви разногласия между него и жена му, които биха могли да имат нещо общо с нещастието. Защо те е питал за това? Как този въпрос е хрумнал на Скот Рандъл? Не зная, но ме попита. Погледите им отново се срещнаха от двата края на стаята и този път Харди се върна при масата и седна на единия ъгъл. А ти какво му отговори? Че е споменавал. Франи свира мене. И господин Рандъл ме помоли да съобщя какви са били те, да преразкажа пред съдебните заседатели думите на Рон. И? Аз не можах. Защо? Защото съм обещала на Рон да не казвам. Добре, и каква е тя, тази голяма тайна? Тя го изгледа умолително. Стига, Дизмъс. В същия миг, преди Харди да успее да й отговори, на вратата се почука и охраната пусна Ейб Глицки, самият той образец на едва сдържана ярост. Хвърли бърз поглед на Франи, очите му се присвиха за частица от секундата, а белегът върху устните му побеля. После съсредоточи вниманието си върху Харди. Няма да стане, каза лейтенантът. Брон е непоколебима. Машинално, забравил за препирнята им, Харди протегна ръка през масата и Франи я хвана. Погледна я и видя, че очите й плуват в сълзи. Не я кореше. Не мога да остана тук, Дизмъс. Ейб. Двамата мъже се спогледаха окаяно. Нямаше какво да кажат. Затворът бе реално съществуваща част от живота и на двамата. Щом съдията се разпоредеше, хората в крайна сметка попадаха тук. От гърдите на Харди се откърти въздишка. И какво ни остава, Ейб? Какъв избор имаме? Лейтенантът поклати глава. Не зная. Мога да поговоря с приемната да я преместя това и... Какво е това? Попита Франи. Аз съм още тук, момчета. Не говорете за мен в трето лице. Административен изолатор, обясни Иглицки. Преди всичко това означава осамотение, по-добра килия. Да си настрана от останалите, което ти е най-необходимо, повярвай ми. Сигурно сънувам, обади се Харди. Очевидно, продължи Ейб, без да откъсва очи от Франи, ти си нарушила най-важното правило на съдебната зала. Не бива да обиждаш съдията. Тя е надута глупачка, сопна се Франи. И започна първа. На нея е позволено да те обижда. Той влиза в служебните задължения. Какво й каза? Че аз я обвинявам в неуважение, че цялата тази история е оскърбителна. Харди разтърси глава, вече вярваше, че всичко това става в действителност. Щом Франи кипне, прави му сметката. И си си докарала 4 дни, намръщи се Глицки. 4 дни ли? Харди се съвзе за миг. Заради някаква си тайна. Каква тайна? Не съм чул такова нещо от Чоморо. Заради Броне. Тонът на Глицки зазвуча обнадеждено. Може би тя утре ще поговори с теб, Дис. Никакво може би, заяви Харди. Ще я заклещя в коридора, ако се наложи. Франи се пресегна през масата. Дизмъс, не ги оставяй да ме държат тук. Децата имат нужда от мен. Станала е някаква ужасна грешка. Започна се с онова глупаво обещание. Само това искаха от мен. И какво е то? Сподели го, обещавам ти, че няма да кажа на никого. Ще ме наемеш за свой адвокат и то ще стане поверително. Никой няма да научи, а можем и да го използваме като залог. Ще събудя съдията в дома и ще й обясня положението. Глицки го прекъсна. Не те съветвам. За каква тайна говорите? Франи се престори, че не чува Ейб. Могат просто да попитат Рон. Ти, Дизмъс, можеш да помолиш Рон. Да отидеш от тях и да го събудиш. Дори да му позваниш от тук. Ако научи, че съм в затвора, той ще им каже всичко, което искат да знаят.
Не би допуснал да ми се случи подобно нещо. Каква е тази тайна? Повторно попита Глицки. Франи най-после повиши глас. Работата не е в тайната. И продължи по-тихо, тайната няма значение. Умоляваше съпруга си с поглед, опитваше се да му каже нещо, но каквото и да бе то, оставаше си обвито в загадъчност. После очите й бързо се насочиха към Ейб. Обещах на Рон. Дадох му дума. Това е негова тайна. Дизмъс, може би, ако му се обадиш или отидеш в апартамента му и му кажеш какво става. Сигурна съм, че той ще сподели с теб. А след това ще се върнеш и ще ме отведеш от тук. 5. Ейб преравяше купчина папки, която бе взел от едно бюро в отдел убийства. Намери нужната и през бюрото си я подхвърли на Харди. Както си спомняш от времената, когато бе обвинител, адресът е написан горе в дясно. Бродуей. Харди сведе очи, после вдигна поглед. Без телефонен номер. Щеше да е прекрасно, ако имаше телефон. Много работи щяха да са прекрасни в тази папка, Дис. В нея няма, кажи речи, нищо. Лейтенантът въздъхна. Първият ми инспектор, който се зае с случая, бе убит около седмица по-късно. Може и да го помниш, Карл Грифин. Харди кимна. Аха. Как бе убит? Не му се говореше за убити полицай, особено с най-добрия му приятел, който си бе жив, но това може би имаше някаква връзка с Франи, така че трябваше да е наясно. Някаква среща с свидетел протекла зле, поне така смятаме ние. Сержант инспектор Карл Грифин не го знаеше, но когато стана от бюрото си в отдел убийства на четвъртия етаж на съдебната палата в Сан-Франциско в понеделник сутринта на 5 октомври, това бе за последен път. Той бе единственият инспектор, работещ по убийството на Бри Бомонт, 36-годишната специалистка по опазване на околната среда, а напоследък политически консултант. Работеше над случая от 6 дни. От 14 години беше инспектор по убийствата и вече бе усвоил суровата истина. Ако за 4 дни не набележиш убийца, едва ли изобщо ще го откриеш. Карл бе упорит и съвестен, но бавен служител и дотолкова безличен, че заслужаваше слаб 2 по индивидуалност. Всички в отдела, включително и лейтенантът му Ейб Глицки, го смятаха за най-досадния повлекан в участъка. Предан и усърден, точен, но в същото време муден, ограничен и със съмнителна чистоплътност. И все пак при случай Карл наистина постигаше успехи. Често прекарваше седмица, понякога и десетина дни, беседвайки с свидетели и техни познати, събирайки материали за отпечатъци от пръсти и други веществени доказателства, които насипваше в торби за замразени продукти, без да слага етикети, и ги пъхаше в багажника на колата си с градска регистрация. Когато сметнеше, че е готов, той подреждаше всичките си буклуци в някакво подобие на последователност и понякога в крайна сметка представяше за подозрян за осъждане. Не че често му възлагаха случай, за чието разрешаване се изискваше ум. В Сан-Франциско 9 от всеки 10 убийства бяха ясни като бял ден. Жена убива мъжа, който я бие. Ревнивец убива приятелката си, която си походва. Закъсали пласьори на наркотици. Гангстерски престрелки. Злополуки поради пиянство. Отрепките прочистват генетичния фонд. В такива случаи инспекторите по убийствата събират улики, нужни на съдебните заседатели, за да обвинят напълно очевидния за подозрян, и с това работата им свършва. Карл бе много полезен за свързване на дреболиите помежду им. От време на време, тъй като убийствата пристигаха при дежурния и се възлагаха на онзи, който бе приел повикването, Грифин получаваше случай, над които трябваше да се работи. Не беше му се случвало от 2 години, когато прие повикване за обвързана с политиката бяла жена от Бродвей, така че Глицки просто нямаше друг избор. Първоначално не бе ясно, че става дума за изтъкната личност и ако лейтенантът бе допуснал, че разследването ще се окаже от висока класа, щеше да го възложи на друг инспектор, а нараненото достоинство на Карл да върви по дяволите. Но при това положение Грифин пое случая Бомонти бяха минали 6 дни, а той още не бе арестувал никого. След получаване на докторска степен в университетския колеж Бъркли в началото на 80-те, Бри няколко години бе завеждала тамошната лаборатория по токсикология, после бе напуснала университета и бе станала консултант на Западната щатска петролна асоциация, а по-късно бе работила в Калакойл.
но само няколко месеца преди смъртта си бе напуснала петролната компания и бе застанала на противниковата страна в опасната битка за милиарди долари между производителите на бензинови добавки. Противопоставяйки се публично на добавките към калифорнийския бензин, които според нея причинявали рак, Бри се бе присъединила към члена на щатския законодателен съвет на Сан-Франциско Дейман Кери, понастоящем водещ предизборна кампания за губернатор. В основата си предизборната кампания на Кери използваше страха на обществеността, че тези добавки на петролна основа и по-специално веществото, наречено МДБ, метиловтретичен бутилофетер, проникват в калифорнийските подпочвени води в обезпокояващо количество. Това бе опасно и трябваше да се обяви за незаконно, но правителството отказваше да вземе мерки. Когато Бри, най-фотогеничната любимка на нефтопроизводството, прие да се включи в кампанията на Кери, това му осигури страхотна реклама. А сега, след нейната смърт, дискусиите по радиото оживено лансираха хипотезата, че петролните компании са убили Бри Бомонт или за да й отмъстят за измяната, или за да й попречат да осигури на Кери повече и по-добри средства за борба с тях. Смятано от утре, до изборите оставаха 4 седмици, а Кери изоставаше зад опонента си с 6 пункта. Смъртта на Бри се бе превърнала във водеща новина. И всеки път, щом някой я споменеше, изникваше името на Дейман Кери. Но Карл Грифин не се безпокоеше. Разследваше предостатъчно убийство и имаше заподозрени в 3 от тях. Просто си трупаше материала. Що се отнася до Бри Бомонт, бе убеден, че всеки момент ще поиска съдебно разпореждане. Имаше само още едно сведение, което да потвърди и щеше да свърже нишките. И щеше да им покаже той на Глицки и на останалите, които смятаха, че подобни случаи не са за него. Ето защо не спомена пред никого за напредък или неуспех. Трудно понасяше недоброжелателност. Тормозеше се, когато другите инспектори умуваха с задна дата кое биха направили еди как си, а не като него, къде биха проверили, защо не биха говорили с хората, които е разпитвал Карл. Не възприемаше думите им като добродушни закачки, а може би те и не бяха такива. Смяташе се за ченге от старата гвардия, душещо като куче, на където го води обонянието, отхвърляйки нещата, които нямаха мирис, и преследвайки онези, които имаха. Тътък му нюхът му подсказваше, че е на крачка от успеха по случая Бомонт. На излизане от участъка спря пред прага на Глицки. Карл си бе облякал непромокаемото яке с емблемата на Рейдърс и оранжево-синя хавайска риза, запасена в лъскави стари панталони. Ризата висеше над колана. Изглеждаше почти готов за действие. Грифин съобщи на лейтенанта, че тази сутрин най-напред ще се срещне с информатор от наркоманска шайка в западното предградие. Вече закъснявал, но нямало значение, защото и информаторът щял да закъснее. После, в зависимост от това как се развият нещата с него, ако остане време, възнамерявал да се опита да открие ножа в случая Санчес. Разследвалите местопрестъплението не успели да го открият в къщата, но той бил готов да се обзаложи, че е някъде в квартала, така че щял да се повре из храстите и ще видим с какво щял да излезе оттам. Според неговите догадки тя е излязла от къщата и го е захвърлила някъде, а после се е върнала и е набрала телефон 911. Както и да е, после. Глицки го прекъсна. Как върви Бомонт? Много добре. Глицки изчакваше. Още 1-2 дни. Записваш ли всичко? Грифин повдигна якето си да покаже на лейтенанта бележника си, затъкнат в колана. Потупа го. Нито дума не изпускам. Нямаше смисъл да го пришпорва. Грифин щеше да му каже, щом открие нещо, и щеше да напише доклад. Междувременно като че ли сигурно напредваше по поне 2 от другите случаи. За сега трябваше да се задоволи с това. Но ако Бомонт не приключеше до няколко дни, Глицки съзнаваше, че ще се наложи да притисне Карл да съобщи за разкритията си, него самия започваха да го притискат. Добре. Грифин понечи да тръгне, но неизвестно по каква причина Глицки добави, пази си гърба, Карл. Кимване. Винаги. Грифин не беше най-големият умник в отдела, каза Ейп. Виждал ли си го? 1-2 пъти. Значи знаеш. Както и да е, предполагаме, че е приготвил някаква примка, притиснал е някой от очевидците. Той изглежда е бил замесен в нещо, не му е допаднало как се развиват нещата. Така или иначе, Грифин не реагираше добре при натиск, имаше чувството,
че го мамят, дайте да съсипем Карл, един вид. Глицки направи гримаса. Възможно е никога да не разберем. Харди измърмори някакви съболезнования, а после махна към папката, която държеше. А сега кой води случая? Ейб кимна към купчината папки, които току-що бе преровил. Взех ги от бюрото на Тайлър Колман. По тази май не е работено кой знае колко. И защо така? Глицки вдигна рамене. Това им е шестото убийство. Когато го получиха, вече бе на повече от седмица. По-пресните са с предимство. Харди знаеше. Разследващите убийства не искаха да губят време. Ако убийството е по-отдавнашно, следите се изгубваха. Внезапно той придърпа телефона и набра справки. След минута затвори. Разбира се, че го няма в указателя. Ако го имаха, щях просто да позвъня и да си спестя цял час, но сега няма мърдане, нали? Скочи на крака. Трябва да вървя. Тук ли да те търся? Глицки погледна часовника си, 9. Смятах да видя Орел. Глицки бе вдовец и имаше 14 годишен син. Опитваше се всеки ден да му отделя поне малко време. Поне малко. Иззад бюрото се взря в разтревоженото лице на приятеля си. Ако разбереш нещо, обади ми се у дома. Става ли? Харди протегна пръст, разбрано, се втурна навън, лашвайки вратата. Докато караше към мястото, където бе умряла Бри Бомонт, осъзна, че трябва да стане чудо, за да измъкне Франи от затвора още тази нощ. Да речем, че убеди този Рон, приятеля на Франи Рон, да разкрие тайната си, после какво? Глицки не го съветваше да звъни на съдия Брон в дома и имаше право. Само щеше да влоши положението, най-много и Харди да го обвинят в незачитане на съда. Трябваше за сега да забрави за това, да отхвърля нещата едно по едно. Но все така се разсейваше. Просто не проумяваше. Как е могла Франи да допусне подобни неща, и то едно след друго? Сега в семейството наистина бе възникнал проблем, който щеше да засегне както него, така и децата, най-вече тях. И всичко това, само защото Франи просто се е разлютила. При всички положения, би могла да постъпи другояче и да избегне цялата тази бъркотия. Но не го бе направила и това имаше нещо общо с Рон, нещо лично. Не му се щеше да се впуска в подобни размисли, но, естествено, не устоя. Ами ако Франи чисто и просто е още начинаеща в прикриването на следите си, в измисленето на извинения? Преди не й се е налагало да овладява такива номера, защото никога не е лъгала. Винаги си казваха всичко. Но внезапно покрай Рон какъвто и да е той, по дяволите, покрай починалата му, не, убитата му, съпруга нещата са се променили. Та Франи дори не му бе споменала за призовката. Харди не беше в състояние и да си представи, че ще получи призовка да се яви в приюта за бездомни кучета, камо ли пък пред разширен състав от съдебни заседатели, без да обсъди всички подробности с жена си. Какво е направил? По какъв начин е замесен? Как да се държи? Какво означава това? И при все това Франи е била призована, и то дни преди това, за свидетел по разследване на убийство и не му е споменала дори мимоходом. Не искала да го безпокои. Едва ли? Едва ли въпросът е в това? Тук ставаше дума за нещо друго. Пропусна да завие наляво към Бродвей, незабавно кривна, ненавременно, и пак се върна в лентата си, ругайки, като стовари длан върху волана с такава сила, че си помисли дали не го е счупил. Най-после със свито сърце зави наляво последващата пряка, която го изведе на 5 пресечки по-надолу. Защо остави Франи в затвора? Позволи да го подмамят да разпитва Рон Бомонт за проклетата му тайна. Или те двамата с Франи си имат доверие, или нямат нищо. Нещо съвсем, ама съвсем не беше наред в тая работа, в действията на Франи, както и в обясненията и защо е постъпила така. Как можа да им причини подобно нещо? А може би най-важното е какво всъщност бе направила тя? Харди отвори прозореца да вдъхне малко студен въздух с мирис на море. В края на краищата не бе просто ядосен. Допря ръка до гърдите си. Сърцето му биеше равномерно и силно, но той се чувстваше така, сякаш му бяха задигнали късче от него. От северния плащ нататък Бродвей е известен с стриптизите си и с безвкусните си туристически атракции. Но щом излезе от италианския квартал през най-дългия тунел в града, а после пресече Авеню Ван Нес, той очертава билото на склона, който стръмно се спуска към падината Кау-Холоу и пристана за яхти. В този участък булевардът може да се похвали с най-внушителните жилищни сгради в Сан-Франциско.
Дворците на могъщите посредници се редуват с консулства, частни имения и имоти. Кметът живее на Бродвей, а също и един от щатските сенатори, най-продаваният автор на бестселери на запад от Мисисипи, собственикът на най-процъфтяващата модна къща в областта и съдружникът, ръководещ най-голямата адвокатска кантора в града. Бродвей е официалното местожителство и извънредно седалище на главите на три от 10-те най-богати фамилии в Калифорния. Погледнат от голяма височина сред поразителната панорама на залива и двата му знаменити моста, Бродвей, и най-вече северната му част, изглежда на светлинни години далеч от житейските грижи на работещите хорица. И все пак, мислеше си Харди, точно тук е била убита Бри Бомонт. Беше овладял напора на чувствата си и го обзе опасно, доколкото се познаваше, спокойствие, бе уверен, че така тялото му се защитава от склонността да приема нещата дълбоко, да става жертва на емоциите си. Понякога се чувстваше по същия начин в съда, цялото му внимание се съсредоточаваше върху едно единствено нещо. Щеше да направи необходимото, и то както трябва. Над случилото се щеше да размишлява по-късно, щеше да се проклина, да прекалява с пиенето, да се смее, да повръща, все едно какво. Само не сега. Сега щеше да действа. Провери два пъти адреса, приближи и паркира до бордюра. Помагайки си с сведенията от полицейския доклад в кабинета на Глицки, той си припомни историята, която бе следил във вестниците, след като се бе разчула. Знаеше, че тази жена Бри е майка на Макси Касандра, така че новината бе по-завладяваща от обикновено. Но дори и тогава в ранинито веднъж не бе споменала за Рон. Харди бе запомнил единствено, че е била убита майката на съученици на децата му. Приказваше се за политика. За петролни магнати. Което означаваше много пари. Красива, млада жертва. И по някакъв начин жена му бе замесена в тази бъркотия. Семейство Бомонт живееха на последния етаж на това чудовище, на този надстроен небостъргач, на 12 етажа над земята. Месинговият парапет, обграждащ двойната стъклена врата на входа, бе лъснат до блясък. А вътре обширното мраморно фоайе, излизащо към асансьорните табла, сякаш сияеше под няколкото огромни полилея. Но нямаше как да се влезе, вратите бяха заключени и Харди осъзна, че не би трябвало да очаква друго по това време на нощта. От едната страна на входа имаше звънец, той го натисна, но не излезе никой. Внезапно забеляза мъждукаща светлинка над единия от асансьорите. Някой слизаше. Върна се на половината път към колата си, завъртя се кръгом и изчака, докато двойката излезе от асансьора. Стигна до вратата, тъкмо когато те отваряха да излязат, и на влизане им благодари. Натисна друг звънец, този път на едно табло до асансьорите, с надпис Бомонт, и зачака. И чака дълго. Утре бе учебен ден, а часът – 10:30. Семейството трябваше да си е у дома, ако след смъртта на Бри домът им все още бе тук. Вратата на асансьора стоеше отворена пред него и той влезе и натисна копчето за надстройката. Не вярваше да се случи каквото и да било. В луксозни жилищни сгради като тази вратите на асансьорите често се отварят направо към жилищата на горните етажи. Обикновено едновременно с копчето трябва да се използват карти или ключове. За негова голяма изненада вратата се затвори и той потегли нагоре. Излезе в слабо осветено преддверие, дълго около 3 метра, покрито с паркет и персийска пътека. През прозореца, гледащ на запад, Харди разпозна трепкащите светлинки по една от кулите на моста Голдън Гейт. В преддверието имаше само една врата и той стоеше пред нея. Но никой не се отзова на звъненето и чукането му. В пристъп на безсилие сграбчи дръжката на бравата. И вратата се отвори. Добре, прошепна. 1:0 за нас. Чу, че вратата на асансьора се затвори зад гърба му, но не влезе веднага. Освен дето тук неотдавна се бе разиграло престъпление, макар да нямаше полицейски ограждения, това бе частен дом и нахълтването без покана бе нарушение. Излагаше се на голяма опасност, ако влезе. Можеха да го сбъркат с взломаджия и тогава тежко му и горко. Ако го заловят, щатската адвокатска колегия щеше да го накаже, можеше дори да загуби адвокатските си права. Незаконното проникване е много сериозно злодеяние. Но има моменти, които изискват да рискуваш, и този, каза си Харди, е точно такъв. И жена му досега не бе попадала в затвора. Ако Рон Бомонт се прибере или дойде дома управителят на сградата, или дори охраната, докато той е вътре, Харди щеше да обясни положението.
практически не се намираше там, за да краде, така че нямаше да е взлом. Щеше да каже, че се е боял да не е станало още едно престъпление. Но всъщност му бе все едно. Трябваше да изясни къде е Рон, и то колкото по-бързо, толкова по-добре. Както и да е, окоръжен от благовидния си предлог, винаги е добре да си имаш някакво обяснение. Той бутна вратата да се отвори до край, прекрачи прага и запали лампите. При първия поглед жилището замръзна на мястото си. От вестниците си спомняше, че Бри Бомонт Май е била преподавател в университетския колеж в Бъркли, а после е преминала в производството. И да е било така на времето, ако първото впечатление от жилището им можеше да служи за показател, семейство Бомонт отдавна бяха скъсали с академичната оскъдица. Затвори вратата след себе си и се озова в просторна всекидневна под нивото на пода като от архитектурно списание. Въздухът сякаш бе пропит с богатство. Оригинални модернистични картини в рамки красяха стените, всяка от тях изискано осветена от скрити лампи. Имаше два къта за сядане, кожени дивани и високи кресла, тапицирани с копринен брокат. Изискани масички край диваните, масички за кафе, писалище, две мраморни малки пластики една срещу друга на пиедестали. От дясната му страна френските прозорци разкриваха панорама на изкрящия град долу в ниското. Погледът му се устреми напред и той се качи в официална трапезария с гранитна маса и шест тръбни стола под ултрамодерно осветление. Просторна кухня за чревоугодници се намираше вляво от него за тъмен плот от характерен за космическата ера материал. Оттатък масата, по край рафтовете за вина и кътчето за сядане отвъд официалната трапезария, Харди стигна до завесите, закриващи задната стена. Разтвори ги на около половин метър, а слабата светлина от всекидневната почти се бе стопила зад гърба му. Френските прозорци гледаха към балкон. Той ги отвори и излезе, съглеждайки червена теракота, малка кръгла маса за веранда и столове, няколко сакси. Балконът не бе нито голям, нито малък, но гледката, която се откриваше от него, му придаваше великолепие, откриваше се право на север, невъзпрепятствана от нищо на стотици километри, особено в нощи като сегашната, когато режещ бриз разчистваше небето от мъгла и изпарения. И внезапно го усени, ето от тук бе хвърлена Бри Бомонт. Отиде до края на балкона, приведе се през масивния парапет от ковано желязо и погледна надолу към нещо, което от тук приличаше на правоъгълник светлина, вътрешната градина, където очевидно бе останала да лежи, преди да я открият. Отстъпи назад и по-скоро долови, отколкото усети реално някакъв лек полъх пред себе си. Той дори не раздвижи растенията на перваза, а лакосъмчетата по врата на Харди се изправиха. Но тук само си губеше времето, наслаждавайки се на изгледа. Трябваше да открие нещо, което би го отвело при Рон, и после да се маха, ако иска да помогне на Франи, ако тази нощ вече не бе отишла на вятъра. Върна се през завесите в кътчето за сядане от сам трапезарията. След миг прекоси кухнята и попадна в коридор, който не бе забелязал преди. Той водеше по край всекидневната с по-нисък под към друго крило и пристъпвайки там, Харди запали лампите. В стаята отляво имаше мигащо екранче, което привлече вниманието му. Върху едно бюро бе поставен телефонен секретар. Това бе кабинет и сигурно в него щеше да намери каквото му трябва. Докато прекосяваше стаята с намерението първо да прослуша съобщенията, след това да прегледа визитника, а после и компютъра, чу проскърцване. Замръзна на мястото си и се ослуша. Пристъпи към преддверието. Ето и един несъмнен шум, отваряше се входната врата. Усети промяна в светлината, проникваща от дневната към коридора. Имаше си компания. 6. Нямаше друг избор. Харди гръмко се прокашля и излезе, за да се изправи лице в лице с дошлия, който и да бе той. Стой на място. Стоя. Бе се изправил във входното антре с разтворени ръце, с дланите навън на височината на гърдите. Видя мъж с почти същия ръст, като неговия, с черни панталони, спортни обувки и зелено яке. Мъжът държеше пистолет така, сякаш знаеше как да борави с него, и това ангажира цялото внимание на Харди. Ти Харди ли си? Виновен. Продължи да държи ръцете си вдигнати. Не му бе сега времето да прави внезапни криворазбрани движения. Обикновено оставям човека с пистолета да говори пръв, но може би трябва да обясня защо съм тук. Ти Рон Бомонт ли си? Мъжът погледна пистолета си, а после го прибра в кобура под мишницата си. Не. Аз съм Фил Канета, сержант от централния участък. Пристъпи напред.
Ти си приятелчето на Глицки. Това не беше въпрос. Харди кимна. Бях в участъка, когато той звънна и каза, ако някой иска да те държи под око, че си на път за насам и може да ти потрябва помощ. Хвърли му нахакан поглед, не очаквах да те намеря вътре. Вратата не беше заключена. Проверих и тя се отвори. Трябва да намеря човека, който живее тук. Познаваш ли го? Бомонт. Ами видях го в деня на убийството и толкова. Нея съм я срещал няколко пъти. Изражението на Харди, изглежда, се промени, тъй като Канета продължи с обясненията си. В свободното си време работя като охрана, по сбирки и купони. В Калако често си ги устройват. И Бри е ходила по такива мероприятия. Той кимна. Аха. И добави, а появеше ли се тя, човек нямаше как да не я забележи. Видях снимката и във вестника. Хубава жена. Канета поклати глава едва ли не ядосано. Не съм я приближавал. Харди се позачуди на яростната му реакция, но Канета продължи. И тъй, къде са останалите? Не зная. Надявам се да не са избягали. Да не са се канели да го арестуват, съпруга де. Струва ми се, че им минава през ума. Ти подпомагаш ли следствието по някакъв начин? Бе го настъпил по мазола. Майтап ли си правиш с мен? Участъковите ченгета не разследват убийства. Просто това ми е в участъка. В деня на убийството аз приех обаждането и се качих тук, за да охранявам местопрестъплението, докато дойдат хората на Глицки. Професионалистите. Тази дума прозвуча едва ли не подигравателно от устата му, но навярно си спомни, че Харди е приятел на Глицки и продължи делово. Сигурно са на кино или на вечеря, нещо такова. Стенният часовник показваше почти 11. Харди поклати глава. Става късно за деца, които утре са на училище. Но не ми се ще да допусна, че Бомонт просто се укрива, щом съществуват толкова други възможности. Може би този дом стряска децата му. Може би са отишли при роднини. Че той има ли роднини? Харди съжали, че не е ксерокопирал папката, която му бе показал Глицки. Там може би се съдържаха някои от тези подробности. Имаше още едно средство, но Харди се чудеше как да го предложи. Знаеш ли, каза накрая, в кабинета е и там има телефонен секретар. 8 обаждания, отбеляза Харди. Търсено момче. Или пък отдавна не се е прибирал. Канета кимна. Тъкмо това се канех да добавя. Посочи апарата. Да го включим и да видим какво ще ни каже. Харди натисна копчето. Каквото и да се е случило, Рон Бомонт или не бе прослушал съобщенията, или не ги бе изтривал от 13.07 часа във вторник, т.е. от преди 2 дни. Механизмът бе от ония, които съобщават датата и часа на обажданията, така че Харди и Канета можеха да ги определят с точност. Първото бе от човек на име Бил Тилтън, който молеше Рон да му позвани за застраховката и съобщаваше номера си. Канета приближи до Харди, взе една химикалка от поставката на бюрото и се зае да записва в бележник с спирала. Харди си помисли, че това е малко странно, но може би сержантът искаше някой ден да стане инспектор, да се издигне по-високо от службата в участъка. А може би просто искаше да разкрие едно убийство, за да натрие носовете на уния от убийства. Секретарят продължаваше да говори. Жена с азиатско име, Коджи Сасака. Звънеше да напомни на Рон за уговорената им среща, макар да не остави номера си, да не спомена часа и мястото или пък повода за нея. Джеймс Пирс от Калако. Молеше Рон да му се обади. Имало някакви въпроси около някои книжа на Бри и би искал някой път да намине и да. Пак женски глас, Мари. Просто се обажда да каже здрасти. И нататък във вторник след обед. Ал Валънс. Нещо за папките на Бри, за някакви нови данни, над които работила. Двете страни на барикадата. Харди натисна клавиша за пауза. Какво значи това? Ами предишният, оня Пирс, и този сегашният, Валънс. Той работи за Дейман Кери. Това беше кандидатът за губернатор. Ръководител е на кампанията му. Харди се обърна към Канета. За участъково ченге много добре се ориентираш в този случай, а? Отбранително свиване на рамене. Чета вестници. Каквито и да ги разправят горе, нито в един устав не пише, че ни се забранява да мислим. И какво мислиш за тия типове, сержант, за Пирс и Валънс? Канети се подволми за миг, преценявайки дали Харди му се подиграва, но реши, че не е така. Нещо, свързано с работата на Бри, предполагам.
Те са на двете връждуващи страни във войната за бензиновите добавки. И какво искат от Рон? Канета се позамисли. Сигурно знае нещо. За работата или? Нямам представа. Възможно е. Това прочетох. Такава е била работата. И заради това ли са я убили? Значи по всяка вероятност не е Рон. Нямам представа. Може да не е. Канета свираме не с преувеличено, както се стори на Харди, равнодушие. Което ни връща на изходната точка. Възможно е Рон да знае нещо. Чудя се дали е наясно какво е то. Канета кимна. Или пък най-накрая е съобразил. Ако става дума за работата й, сигурно за това е избягал, ако изобщо е избягал. Харди не знаеше почти нищо за бензиновите добавки и за войната, свързана с тях. За сега грижите му опираха до жена му. Но ако Канета има нужда да изрази на глас предположенията си, нищо не пречи да го изслуша. Отново натисна копчето. Бяха стигнали до сряда сутринта, т.е. вчера. Прозвуча му познато, като чу отново гласа на Тереза Уилсън от Меривейл. Децата на Бомонт още не бяха дошли на училище и тя звънеше на Рон, за да разбере какво става и къде са. Харди натисна клавиша пауза. Ако допуснем, че децата са били взети от училище във вторник, той е заминал веднага след това. Следващото обаждане бе отново от Мари. И последният позвонил. Здрасти, Рон. Нали ти казах за призовката, която ми връчиха? Безпокоя се. Сигурно ще искат да им разкажа за теб и Брили. Трябва да се видим, за да съвпаднат показанията ни. Но не ми звъни тук след 6:30. Ще се опитам да ти се обадя пак, когато ще мога да говоря спокойно. Там ли си, Рон? Лентата замлъкна. За да съвпаднат показанията ни, изрече Канета в празното пространство. Това не звучи много добре, а? Харди се обърна към него с безизразен тон. Това беше жена ми. Канета се вкопчи в думите на Франи, че показанията им с Рон трябва да съвпаднат. За Харди най-много значителна бе репликата и да не звъни след 6:30, т.е. след като Харди евентуално ще се е прибрал у дома. Отново го порази истината. Тя не бе пропуснала да му спомене за призовката от недоглеждане. Искала е да държи в тайна отношенията си с Рон и тази мисъл, макар навярно предсказуема, го прониза като удар с нож в слънчевия Сплит. Но не би било разумно да сподели реакцията си с Канета. Същественото бе, че обажданията по секретаря не съдържаха информация къде може да е изчезнал Рон. Харди нямаше да го намери, във всеки случай не и тази вечер, а това означаваше, че няма да измъкне Франи от затвора. Очевидно бе, че Канета съзнателно потиска порива си да отвори дума за замесеността на Франи. Сержантът любопитно местеше предметите по бюрото. След като се пораста кава достатъчно дълго, той се изправи, обърна се с лице към Харди и се прокашля. Е, като и тъй сме тук, да вземем да проверим дали няма умрели по другите стаи. Какво ще кажеш? Поеха по коридора и влязоха в първата от спалните, детска стая с две еднакви легла, спретнато за стлани с дентелена ковертюра. На леглото имаше колекция от кукли и порядъчна купчина играчки в ъгъла. По боядисаната в светло-синьо шуплеста стена цъфтяха нарисувани в 5-6 цвята рози. Канета се насочи право през стаята и отвори най-горното чекмедже на скрина. Виж това. Харди приближи и застана зад гърба му. С изключение на няколко чифта чорапи, чекмеджето бе празно. Заминали са, отбеляза Канета. Най-добре и ние да си вървим. На излизане Харди се увери, че оставят вратата заключена. Двамата се спуснаха с асансьора в неловко мълчание, после прекосиха фоайето и излязоха навън. А сега какво ще предприемеш? Попита Канета. Харди не знаеше. Вече беше късно, а нищо не бе постигнал. Вдигна рамене. Ще се опитам да го намеря. Ще проверя дали децата му са били на училище. Ако не са ходили, навярно ще съобщя на Глицки. Ако се укрива. Настъпи мълчание и Харди въздъхна. Женати ли? Кимна. Задържали са я в областния затвор. Рон е казал някаква тайна. Гласът му отново заглъхна. Звучеше толкова нелепо. Каза ми, че не би допуснал за нищо на света тя да остане в затвора, но тайната била негова и трябвало да я каже той, а не тя. Дала му е обещание. Канета нямаше с какво да го утеши. Харди виждаше какво си мисли и не го винеше. Е, късмет. Покара известно време, опитвайки се да реши дали повторно да посети затвора, да се прибере вкъщи и да се наспи, или да събуди някой съдия. Всичко му се струваше неподходящо.
Най-сетне зави по Сътър Стрит, където работеше. Горе в кабинета си Харди позвани и събуди Глицки в дома му. Лейтенантът се съгласи, че бягството на Рон Бомонт, ако наистина е такова, утежнява положението му на заподозрян в убийство. А и на Франи. Накрая Глицки обеща, че рано на другата сутрин ще поговори с Скот Рандъл, може би ще опита да подръпне конците тук-там в затвора, но не му вдъхна кой знае какви надежди. След като затвори, Харди размисли за миг и съвсем сериозно прехвърли през ума си един нощен набег в дома на Брон, може би като вземе Дейвид Фриман за придружител, а той да приведе убедителни аргументи пред съдията. Но съзнаваше, че само ще влоши нещата, ако предприеме каквото и да било спонтанно действие при сегашното си настроение. Трябваше да разсъждава, да разработи план, да бъде благоразумен. Но при мисълта за жена му, легнала на една от койките в затвора, заобиколена от всякаква паплач, ужасена и беззащитна, това изискване му се стори непосилно. Не се искаше много въображение, за да си я представи, сгушена под тънката тъкан на затворническото одеяло. Миризма на дезинфекционни средства, безнадеждни шумове. С широко отворени очи и измъчвана от безсъние на коравия дюшек, питаща се какво е направила, как се е стигнало до тук. Какво ще й донесе утрешният ден? 4 дни. Харди внезапно се изопна при тази мисъл. Брони бе дала 4 дни. Тя нямаше да издържи 4 дни дори и в административния изолатор. Познаваше жена си или поне си мислеше, че я познава. 4 дни в затвора щяха да й причинят големи порази и после щеше да е необходимо много време, за да се избави от тях. Седеше и се мъчеше да измисли нещо, каквото и да било. Но бе среднощ, всички спяха. Малко след един прие, че не е успял. Днес нямаше да освободи жена си от затвора. А ако не си почине поне малко, едва ли утре щеше да й помогне кой знае колко. Не му оставаше нищо друго, освен да се прибере у дома. Ала нощта още не бе приключила. Къщата му бе в стил викторианска гара, с дълъг коридор от едната страна, чието стаи гледат към лицевата страна, на около 15-тина пресечки от плажа, точно в пояса от почти целогодишните мъгли на Сан-Франциско. Той бе навлязъл в плътната им стена и докато стигне до своята улица, предните му чистачки не спряха да отмерват постоянния си такт. Разбира се, нямаше свободно място за паркиране, но тази нощ той реши да рискува и остави колата си в забранена за паркиране зона, точно зад ъгъла на Клемънт. Пресметна, че при всички случаи ще стане и ще излезе преди изгрев, през повечето дни пътните патрули се раздвижваха доста по-късно. Къщата бе разположена между 2 4-етажни блока и на около 1,5 метра навътре от тротуара. Харди не я виждаше, докато не се озова точно пред нея. Докато отваряше портичката на бялата дъсчена ограда, не видя и Моузес, приседнал на тъмната веранда с гръб към вратата. Къде е тя? Едва не падна, изненадан от гласа, разнесъл се сред непроницаемата нощна мъгла. Когато се посъвзе и закрачи напред, не се впусна в излишни приказки. Още е в затвора. Да влезем вътре. Ерин седеше по халат, с подвити под тялото крака на дивана под прозореца. Шторите бяха спуснати да скрият мрака и мъглата. Моузес закрачи напред-назад пред жравата в камината. Ед Кокран тихичко похъркваше в любимия шезлонг на Харди, така че той взе един от столовете в кухнята и го възседна наопаки. След като ги забавлява 20-тина минути с отбрани откази от несполучливите си нощни опити, той ги запита дали някой от тях е чувал Франи да говори за Рон Бомонт, децата му, смъртта на Бри или каквото и да било, свързано с тях. Моузес спря да крачи, скръсти ръце и се намръщи. Обичал сестра си, но бил собственик на бар Литъл Шамрок и баща на семейство и нямал време да споделя с нея разни по-особени преживявания. Харди обърна очи към Ерин. Тя се раздвижи на мястото си и се загледа някъде в пространството между двама им. Ерин, поткани я той. Какво има? Тя отново се извърна към него. Не зная. Не съм убедена, че е нещо сериозно. Никога не е споменавала имена. Тя се подвълми и Харди се насили да изчака, докато Ерин измисли как да се изрази. От думите и предположих, че става дума за друга жена, за някоя майка от Меривейл, но може и да е било свързано с това. С кое? Ерин въздъхна, ненавиждаше да издава поверените й тайни, ако се окаже, че става дума за тайна. Не ми е съвсем ясно, но някои от приятелите й, може да не са тези Рони Бри, очевидно преди много време, преди години, е имал несполучлив брак.
Сега новата двойка води друг живот тук и внезапно тази личност се е оплашила, че някогашната половинка ще дофтаса и ще започне да създава неприятности. Какви неприятности? Ерин отново се раздвижи, няколко секунди чопли някакво конче на халата си за баня. За попечителство, струва ми се. Изключено. Разводите не приключват, докато не се уредят въпросите с попечителството. И как изобщо е станало дума? Ако това е голямата и тайна, не разбирам защо. Не казах, че е това, Дизмъс. Нямам представа дали има нещо общо. Ето това ми разказа, а после отказа да продължи, сякаш си спомни, че не бива. Това ще да е, заключи Моузес. Харди не бе толкова убеден, но в сегашното си положение би приел каквото и да било. Преди всичко как възникна тази тема? Ерин поклати глава, като че ли тя самата не бе много сигурна. Просто седяхме и гледахме Ребека и Винсент в задния ви двор. Преди има няма две седмици. Децата прекарваха великолепно след обеда си, играеха, смееха се и бяха чудесни. Както и да е, Франи най-неочаквано, като гръм от ясно небе, заяви, че изобщо не си представил как би водила нормален живот, ако някой се опита да й отнеме децата. Казах и, че няма за какво да се безпокои, откъде й хрумват подобни мисли. И тя понечи да разкаже нещо за този свой приятел или приятелка, точно каквото ти предадох, нищо съществено. Не спомена име, но тази вечер, като ме попита, хрумна ми, че може би е този Рон. С това навярно се обяснява бягството му, намеси се Моузес. Харди купнееше да чуе поне някакъв отговор, но не сметна този за правилен. Не сме сигурни, че е избягал, Моузес. Може да е при някоя от бабите, кой знае. Е, и как ще разберем? Харди се почувства капнал от умора. Работя по въпроса, отвърна той. 7. Дори и в най-добрите си времена Дейвид Фриман не би могъл да мине за привлекателен и обаятелен, а днешният ден далеч не бе от най-добрите за него. Седеше преди изгрев до старата си кухненска маса, отрупана с жълти правни бележници, моливи, пакетчета книжни носни кърпички, разтворени и затворени юридически книги и десетина, че и повече, не мити ако се съди по вида им, никога не мити чаши от кафе. Облечен бе в ръфаните останки на кафяв халат, който е бил нов по Никсоново време. Посивели косъмчета надничаха изпод деколтето на също толкова посивяла фланелка. Естествено не беше избръснат, Харди го бе събудил с позвъняването си само преди 5 минути. Брадичката му бе увиснала, косата му стърчеше на където си иска и на всичкото отгоре дръвчеше угарката от последната си снощна пура. Знаеш ли, Дейвид, ако адвокатският ти бизнес някой ден западне, според мен можеш да се захванеш с кино, да изпълняваш главни роли, дори да се ожениш за Джулия Робъртс. За кого? Харди поклати глава. Няма значение. Щом нещо нямаше връзка с юриспруденцията, то вероятно не бе известно на Фриман и със сигурност не го интересуваше. Пък и самият Харди не бе в настроение за остроумни шегички. Спане повече от 3 часа и се изтърколи от леглото, за каквото му бе послужил диванът в дневната. Бе отстъпил леглото си на Етиерин, Бог да я благослови. Тя пое грижата за децата, заведе ги на училище, замествайки Франи във всички тези съществени неща. Оказваше му изключителна помощ, макар това положение да го изпълваше с чувство за вина. Но Харди не можеше да си хаби силите в тюхкания, че не прекарва достатъчно време с децата си. Франи все още бе в затвора. Ето защо си помислих, че ти ще поговориш с Брон. Мрачното лице на Фриман не вещаеше никаква утеха. Винаги с удоволствие бих си побъбрил с Мариан, Дис, но ако смяташ, че тя ще пусне някого от затвора, само защото го искам аз, криво си разбрал характера на взаимоотношенията ни. Как така милата ти съпруга се е докарала чак до там? Харди набързо описа положението в най-общи линии. Дейвид премести угарката от пурата в другото ъгълче на устните си. Харди понечи да каже нещо, готов да се застъпи за почтеността на Франи, да оправдае оскърблението, което бе нанесла на Мариан Брон, но старецът вдигна ръка. Няма значение какво е направила, Дис, или защо го е направила. Би трябвало вече да си го разбрал. Просто почакай. Нека помисля малко. Фриман справедливо бе прочут в Сан-Франциско както с театъра, който разиграваше в съдебните зали, така и с познаването на законите. Характерно за него беше, че печели изключително много дела, без да го е грижа по какъв начин.
Като адвокат по защитата имаше юридически правомощия да осигури най-добрата позволена от закона защита, а дали това ще означава, че трябва да оспорва някой загадъчен правен въпрос или на бърза ръка да застане на глава и да направи някой фокус, все едно. Беше страхотно горд с обстоятелството, че няма гордост. А сега обмисляше стратегията си. Макар Франи все още да не му бе клиентка, на времето той бе измъкнал сума народ иззад решетките, а всъщност тъкмо за такава помощ го молеше Харди. Струва ми се, че имаме две отделни обвинения в незачитане. Първо, тайната, а после непочтителността към съдията. Прав ли съм? Не намирам, че тайната предполага неприкосновеност. Рандъл има всички основания да я хвърли в затвора, ако отказва да изплюе камъчето. Питай Сюзен МакДугъл. Харди си помисли колко типично е Фриман да не проявява интерес към тайната на Рон Бомонт. Но ако жена ти се извини на Мариан, ако каже, че може би и двете са имали тежък ден, ще се съгласи ли да го направи? Харди не беше сигурен, напоследък се двумеше за много от нещата, свързани с Франи, и му го каза. Е, ако се съгласи, това ще бъде първата ни успешна стъпка. А после може би ще си опитаме късмета при Рандъл или Прат, но и това ще бъде костелив орех. Глицки вече работи по въпроса. Фриман поклати глава. Смяташ ли, че един лейтенант от полицията ще убеди Рандъл да пусне, когато и да било от затвора? И то лейтенант, нека добавя, който някак си се е измъкнал от примката точно по това убийство, който дори не знае, че по този случай е свикан разширен състав от съдебни заседатели? Струва ми се, че си прахосваш на празно надеждите. Очевидно между областната прокуратура и полицията нещо не е наред. Глицки не е подходящ. Рандъл ще му подлага крак. Откъде знаеш? Познаваш ли Рандъл? Четох някой от заключителните му речи за удоволствие. Страхотен е по време на процес, но не съм наясно какво се таи в душата му. Не мога да си представя, че ще тикне в затвора една иначе добродетелна гражданка, освен ако не е убеден, че това е ключът към присъда за убийство. Едва ли е от лекомислие. Така ще разберем дали няма политически амбиции. И за какво ние да знаем? Фриман изгледа Харди като бавно развиващо се 5-годишно дете. Ако има, ще се обърнем към медиите. Ще свикаме пресконференция и ще го изкараме безразсъден, отвратителен, жалък кучи син, който откъсва една добра майка от прекрасното й семейство. Но и това си има своя недостатък. И какъв е той? Ами типичният обвинител си умира от удоволствие да откъсва майките от семействата им. Както ти е известно. Харди някога бе обвинител и си спомняше. Не че бе държал да разделя майките от децата им, но и сълза не бе проронил, изпращайки осъдените в затвора, дори някой роднина или любим да хлипа отчаяно зад гърба му в съдебната зала, което се случваше доста често. Така че Фриман имаше право, Харди не биваше да възлага никакви надежди на медийна кампания срещу Скот Рандъл. Но спрат навярно е другояче, продължи старецът. Тя се интересува от реакциите на обществеността, от гласоподавателите, нали? След някоя и друга седмица ни предстоят избори. За съжаление те не засягат Прат. Тя има още 2 години, независимо какво ще направим сега. Все пак можем да опитаме, прие Фриман, макар да бе ясно, че го смята за рисковано начинание. Разбира се, след една нощ в затвора Франи може би ще реши, че едва ли си струва да жертва живота си заради тази скъпоценна тайна. Особено като научи, че приятелят ти е напуснал града. Харди пристигна в затвора в 7:15, а го пуснаха вътре точно в 7. Фриман щеше да говори с Мариан Брон и щеше да се опита да изкаже някакво приемливо за Франи извинение. Поне така се надяваше. Знаеше също, че Глицки ще натисне инспекторите от отдела си, работещи по случая Бомонт, да намерят Рон. Но на първо място бе Франи. Трябваше пак да се срещне с нея, да получи поне някакво разумно обяснение какво става и за това бе тук. Вратата на стаята за посетители се отвори и Франи замръзна на мястото си, сякаш се боеше да пристъпи, а може би се боеше от него. Пазачът стрелна Харди с въпросителен поглед. Така добре ли е? Готови ли сте? И щом затвори вратата зад Франи, тя направи една крачка в стаята. Нямаше го от тях. Харди говореше с адвокатската си интонация, с която съобщаваше лоши новини, равна и безстрастна. Изреждаше фактите, Рон го нямаше. Преместил се оттам. Тя не изглеждаше по-добре от снощи, но и не изглеждаше по-зле.
Може би беше поспала поне малко. Най-лоша бе тази напрегнатост, която сякаш и пречеше да пристъпи напред. Харди толкова дълго се бе само укорявал за своята неспособност да я освободи от затвора, та дори през ум не му мина, че и тя може да таи подобни само ненавистнически чувства, задето бе подложила него и децата на такова изпитание. Нещо се мярна в погледа и тази мисъл го осени едва сега. Той направи първата крачка в буквалния смисъл на думата, протягайки ръце към нея. С сърцераздирателно ридание, тя се хвърли в прегръдките му. Снощи не успях да ти кажа, Дизмъс. Ейб беше с нас, спомняш си. Влезе, точно когато стигнахме до този въпрос или поне се канехме. Тогава трябваше да говориш пред Ейб. Тя поклати глава. Не можех. Казах на Рон, че не му обещавам да крия от теб, че ти казвам всичко, но Ейб, това е съвсем друго нещо. Не можа ли просто да го помолиш да ни остави, да излезе за малко? Не, защото ти щеше да останеш. И той щеше да схване, че съм ти съобщила нещо, нали? А какво можеше да е то, ако не тайната на Рон? Нямаше да ни остави толкова така. Познаваш Ейб. Не, че му нямам доверие, но той е Ченге. Той винаги и преди всичко е полицай, дори и с теб. Харди съзнаваше, че тя има право. Преди няколко години при едно дело бе възникнало притеснение по подобен повод и Ейб не му говори няколко месеца. Ако Ейб научи, че Харди знае тайна, отнасяща се до него в случай, и не му я е казал, в най-добрия случай щеше да си има неприятности. Франи му бе спестила тази грижа. Тя седеше до него и държеше ръката му в скута си. Все още се намираше в затвора, но поне разговаряха, отново бяха съпруг и съпруга. Всъщност той искаше преди всичко да разбере какви са отношенията и с Рон, но нямаше да я попита направо. Това не би трябвало да е от значение. Франи бе негова съпруга и имаше нужда от помощта му. Това бе на дневен ред днес, излезеше ли от създалото се положение, тогава той щеше да се занимае и с останалото. Помисли си още, че ако наистина ставаше нещо важно, нещо, което да заплашва брака им, тя щеше да му каже, беше длъжна да му каже, нали така? Знаеше, че подобно предателство, да пропусне да му каже, ще е най-лошото от всичко, което би могла да стори. Със сигурност щеше да му каже. Но не можеше да я попита направо. Ще подходи по-общо и ще види как ще потръгне. Наложи си маската на адвокат и попита с възможно най-миролюбив глас. И за какво е цялата тази работа? Франи използваше дланите му като чифт бройници. Харди забеляза, че тя трепери и свали найлоновото си яке. Заметна раменете и с него. Пазачът почука и съобщи, че арестантката ще изпусне закуската, ако свиждането им продължи, но Харди с огромния си адвокатски опит го подмами да им донесе две чашки кафе и таз сутрешната дажба на Франи, след което изчакаха няколко минути в неловко мълчание. Защо не ме пита? Мислеше си тя. Нима му е толкова все едно, та дори не ме пита. На негово място аз щях да му задам само този въпрос, за мен и за Рон. Просто много отдавна се занимава с такива неща, там е работата. Те са го променили изцяло. Ето го сега, седи тук съвсем хладнокръвен и безпристрастен, защото има нов случай, нов проблем за разрешаване. Няма значение дали жена му му е изневерила. Той просто иска да разбере какво се е случило. Само фактите, госпожо, но за него това не бе поредният адвокатски виц. Бе му дълбоко присъщо. Моля те, Дизмъс, ако поне малко те е грижа за нас двамата, попитай ме. Опита се да му внуши желание за разговор, но той си седеше до масата, търпелив и разбран, в очакване да й донесат закуската. От време на време изтискаше ръката, както би успокоявал която и да е друга клиентка. Прищяй се да го удари с юмрук. Щом донесоха храната, Франи бързо изгълта няколко хапки. Умираше от глад. Снощи бе толкова разстроена, че не бе способна да погълне и залък от вечерята си. Най-после остави пластмасовата лъжица и отпи от кафето си. Добре. Говореше почти шепнешком, сякаш се боеше, че някой ще я чуе, дори в това осамотено помещение. Но трябва да си остане между нас. Тайната, която може да те измъкне от затвора ли? Искаш да я науча, без да я използвам ли? Само при това положение ще ти я кажа, Дизмъс. Така обещах на Рон. Не мога да ти я кажа като на свой адвокат, най-вече като на свой адвокат. Само като на свой съпруг. Ще ме разбереш, след като я чуеш. Харди не бе убеден, че това ще се окаже вярно, не проумяваше почти нищо от развоя на събитията, но знаеше,
че трябва да я научи, а за да я научи, трябваше да обещае да не я издава. Тази мисъл изобщо не му бе по сърце. Извън чисто личните му възражения, съществуваха и две сериозни професионални причини за нежеланието му да даде такова обещание. Като лицензиран адвокат, той бе съдебен служител, задължен да съдейства за прилагането на закона по неизмеримо множество от обществени въпроси. Втората причина бе дори по-съществена, ако Франи споделеше тайната си с него в качеството му на нейн адвокат, тя щеше да бъде неприкосновена, поради привилегията на взаимоотношенията между адвокат и клиент. Нито един съд не можеше да го принуди да я разкрие, щеше да я подзакрила. Молбата на Франи криеше безброй опасности. Като частно лице, Харди много лесно можеше да се озове пред разширения състав от съдебни заседатели в положението на съпругата си, неспособен да даде показания и да го тикнат в дрънголника. Освен това, ако се впуснеше в каквото и да било разследване за Рон Бомонт и нямаше основание да претендира за неприкосновеност, не бе трудно да си представи лъжите си какво знае или не знае пред същите онези хора, Глицки, Канета, които бяха в състояние да му помогнат. Беше опасно във всяко отношение и той се опита спокойно да разясни това на Франи. Тя обаче не отстъпваше. Не. Все още говореше почти шепнешком, но тонът ти бе непреклонен. Ще стане така, че ти разчиташ на своята неприкосновеност. Е, и? Какво имаш предвид? Такъв е редът. Обаче понякога не е. Понякога правораздавателната система не я бива. А, о! Изръмжа Харди. Какво? Системата не я бива. Любимият изтъркан, но удобен шлагер на 60-те. Само дето сега ме хващат нервите, като го чуя. Защото ето какво ще ти кажа, понякога системата я бива. Но не и в случая с Рон. Тя го е предала. В очите й се върна онзи предишен блясък, а Лахарди не му се зарадва особено. Тя протегна ръка към него и гласът й омекна. Дизмъс, повярвай ми. Рон има основание да не вярва на юристите, сам ще видиш. Не се съмнявам, отвърна Харди. Аз самият не вярвам на много от тях. Но нали става дума за мен? За теб човека, а не юриста. Той сведе глава и я поклати. Жена му сложи ръка на коляното му. Харди пресуши последната глътка хладко кафе от пластмасовата чаша. Добре, каза. Обещавам. Ще си остане между теб и мен човека, мен сина, мен светия дух. Да чуем. Франи хвърли последен поглед към вратата, за да се увери, че никой от пазачите не се спотайва да подслушва. После извърна очи към Харди, пое си дъх и започна. Рон и Брио доста се караха за смяната на работата й. Това встъпление не допадна на Харди. Много се надявам след това предисловие да не ми кажеш, о, да, спомних си. В края на краищата той я уби. Представата не бе чак толкова забавна, но тя се насили да се усмихне. Не я е убил. Бяхме заедно, когато тя умря. Оставаше си под въпрос дали това е добра или лоша новина, но той нямаше да я обсъжда точно сега. Добре, слушам те. За какво са се карали? Ами старата й работа в петролната компания беше очевидно страхотна. Анонимна, но много добре платена. Правеше си проучванията, пишеше си докладите и почти никой от външния свят не й обръщаше особено внимание. Беше нещо като звездата на компанията. Имам предвид, че играеше голяма роля, проправяйки законовия път на това производство, струващо над 3 милиарда долара, но всъщност не бе обществена фигура. Но когато е постъпила при Кери, нещата са се променили, така ли? Точно така. Около нея се въртяха купища журналисти по край проблемите с бензиновите добавки. И защо това е предизвиквало спорове с Рон? Имам предвид, че щом тя е била работещата в семейството, защо се е искало неговото мнение? По същата причина, по която и аз имам известен принос за твоята работа, за клиентите, с които се ангажираш. Поне си мисля, че имам, нали? Вярно беше. Франи не би искала той да защитава, да речем, производителите на цигари или серийните убийци, а ако той решеше, че трябва или иска, или му се налага, то със сигурност щяха да си разменят остри думи по въпроса. Но нямаше защо да си изясняват тази тема сега, само това им липсваше днес сутринта. Права си. Но не говорим за теб и мен. Говорим за Рон и Бри, а те са се карали, нали така? Да. Жена му се стягаше, приклещена и тя като него. Но той трябваше все така да я подтиква. Трябваше да узнае. И за какво се караха? За политика? За пари? Но Франи го изненада.
Не, нищо подобно. Заради децата. Заради децата на Рон. Макс и Касандра. Не са ли и нейни? Не. Рон вече се е развеждал веднъж. Децата са от първия му брак. Добре. И? Какво и? По какъв начин новата й работа е щяла да засегне децата? Харди внезапно си спомни разговора си с Ерин и Мозес от миналата нощ. Да не би да е заради опекунството, за което си споменала на Ерин? Огорчен поглед, собственото и нехайство отскачаше обратно към нея и я нараняваше. Как Ерин е свързала думите ми с Рон? Изобщо не съм споменавала името му. Дори не е споменала за него пред Ерин. Сърцето му не преля от радост при тази новина за още някакви тайни. Ала Харди си имаше една желязна усмивка за предсъдебните заседатели и сега тя му влезе в работа. С нея отклоняваше вниманието, ако не искаше да му проличи, че нещо наистина го безпокои. Мисля, че някой ловък адвокат би могъл да й помогне. Но не виждам връзка. Работа й разправи, хубаво, обаче какво отношение има това към опекунството? Франи не бе съвсем готова да каже, все още не бе подготвена. Рон смяташе, че тя принася в жертва безопасността на неговите деца заради някаква отнесена представа за всички бъдещи деца. При неразбиращия поглед на Харди тя побърза да продължи. Накрая бе стигнала до убеждението, че тези добавки към бензина отравят водоизточниците. Съсипваше се от безпокойство за раковите образования и малформациите при бебетата. И Свети Рон се е противопоставил тя да изнесе всичко това наяве. А защо? Франи се намръщи. Стигаха до същината на проблема. Защото колкото повече Бри се превръщаше в общоизвестна личност, толкова повече нарастваха шансовете бившата съпруга на Рон да го намери. И какъв проблем е това? Що се отнася до децата? Да не би да е седяла на посия или нещо подобно? Не съвсем. Той изчака, но му се наложи да я подкани. Франи. Стори му се, че тя сякаш за пръв път се опитва да произнесе думите, да види как ще се излеят. Злоупотребявала е с тях. Кой? Бившата съпруга ли? Кимване. Даун. Името е Даун. Тя. Франи като че ли се препъна в думите. Опитала се да изкарва пари чрез децата. Рон намерил някакви снимки. За детска порнография ли става дума? Франи кимна. Харди изпусна дълбока въздишка. Господи! И подал молба за развод, но още преди да се стигне до съд, тя започнала да го обвинява, че той бил направил снимките. И съдията й повярвал и присъдил опекунството на нея. Но нали сега са при него? Да, отвърна тя. Наложило му се да си ги вземе. Какво значи да си ги вземе? Потрябва му един миг, докато осъзнае значението на думите й. Искаш да кажеш, че е отвлякал собствените си деца ли? На Франи терминът не й допадна. Практически навярно е така, но всъщност не е направил такова нещо. Спасил ги е. И после, след всичко преживяно, Бри е щяла да застраши цялата. Харди вдигна ръка. Почакай малко, почакай малко. Остави Бри. Искаш да кажеш, че Рон е загубил делото за попечителство, а после е взел децата, така ли? Кога е било това? Не зная със сигурност. Предполагам, че преди 6 или 8 години. Не по-малко. Харди седеше като закован на стола си и почти не я слушаше. Тя продължи. Успял да се настани тук, сменил си името, събрал се с Бри. И всичко вървяло прекрасно, докато тя не се забъркала с Кери. Франи замълча. Харди не успя да сподави сарказма си. Всичко е вървяло прекрасно, освен дето са го издирвали за отвличане, а? Но не това е бил същинският проблем. Точно там е бил проблемът, Франи. Не ме е грижа какво ти е разправил. Ала тя клатеше глава. Не. Там всичко било приключило. Вече никой не го търсил. Няма ли проблеми, докато двамата с Бри не започнали да се карат и той дори сметнал, че разправиите отихват, когато... Харди отново я прекъсна. Досегашният търпелив и съчувстващ адвокат започваше да губи самообладание. Когато тя проявила неблагоразумието да бъде убита, прокара длан по челото си. И къде е той сега? Не зная. Той се опита да смекчи тона си, но не сполучи напълно. Разбираш, естествено, че ако полицията се натъкне някъде на тези факти, ще стигне до извода, че той я е убил. Всъщност аз смятам, че я е убил той. Не я е убил той, Дизмъс. В отчаяние е. Опитва се да спаси децата си. Отвлякал ги е, за да ги спаси.
Може би е убил жена си, за да я спаси. Има още едно предположение. Може би е убил жена си, та отново да си спаси децата. А после ще убие и тебе. Никого не е убивал. И никого няма да убие. Харди смяташе, че е на края на силите си, когато пристигна в затвора. Сега вече нямаше съмнение, бе напълно изцеден. Неубедителното опровержение на Франи кънтеше в ушите му, но той съзнаваше, че тя щеше да държи на своето и е безсилен да я убеди в каквото и да било. Във всеки случай не днес, не сега. Съзнателно се взе в ръце, пое в друга насока. И тъй, Рон го няма, а ти си тук. За него вече е без значение дали ще кажеш пред съдебните заседатели какво знаеш. Изобщо не е без значение. Ако го издирват и го намерят, ще му вземат децата. Но те дори все още не се и опитват да го засекат, така ми каза ти. Ще започнат, Франи. Той ще стане основният им заподозрян, още щом официално се изясни, че е изчезнал в първите две минути, след като Ейб го потърси. Във вторник сутринта, когато разширеният състав от съдебни заседатели пак се събере, заседателите ще го подведат под отговорност за убийството на Бри, помни ми думата. Тя като че ли най-сетне осъзна този ужасен факт, който Харди безрезервно приемаше за истина. Отпусна се на стола и плътно се загърна с якето му. Когато вдигна очи към него, цялата й борбеност я бе напуснала. Все пак не отстъпи. И изрече безизразно. Той не я е убил, Дизмъс. Харди въздъхна. Добре, да спрем до тук. Така или иначе, какво искаш да правя от тук нататък?